книга четвърта от поредицата Тайните на Мейдън Лейн. Първа глава. Лондон, Англия. Май, 1738 година. След всичко случило се този ден тялото, което лежеше пред тях на пътя, и дойде в повече. Изабел Бекинхол, баронеса Бекинхол, тихичко въздъхна. Каретата й беше спряла на средна и ужасната част на Лондон, мръсните улици на Сейнт Джайлс звезда. А защо беше в Сейнт Джайлс, когато вечерта вече се спускаше? Защото беше сглупила и сама бе предложила да представлява дамското обединение в полза на дома за злочести пеленачета и подхвърлени деца по време на окончателната инспекция на новата сграда на сиропиталището. Звезда Сейнт Джайлс е стар район на днешен Лондон, разположен северно от река Темза. В периода от 17 до 19 е един от най-пропадналите и опасни райони на града. Смята се, че в един момент във всяка четвърта къща кръчма, бакалия, бръснарница в Сейнт Джайлс се е продавал джин, напитката на бедняците. Голямата лондонска чума от 1665 година. Тръгва от тук. Б. П. Р. Никога не си предлагай сама услугите. Дори когато така любезно ти предлагат прясно изпечени бисквити звезда и горещ чай. Прясно изпечените бисквити сигурно бяха дело на самия дявол, макар в случая да бяха сервирани от леди Хиро Ридинг, една от двете дами, които първи бяха станали покровителки на сиропиталището. Леди Хиро бе допълнила чашата из чай и гледайки я невинно с сивите си очи, беше попитала Изабел дали има нещо против да отиде да се срещне с мистер Уинтер звезда звезда Мейкпис, намусения управител на сиропиталището, и заедно да инспектират новата сграда. Изабел с радост се бе съгласила, като някоя безмозъчна, натъпкана с бисквити крава. Звезда става дума за типичните английски бисквити за чай, наричани още скони от Англ. Сконс, които се приготвят подобно на обикновените бисквити, но съдържат яйца. Б. П. Р. Звезда звезда от английски, Уинтер, зима. Б. П. Р. А в крайна сметка този проклет мъж изобщо не се появи на уговорената среща. Му, измуча сама на себе си Изабел. Точно в този момент вратата на каретата се отвори и камериерката и Пинкни се качи при нея. Госпожо, попита Пинкни, а сините й очи се ококориха стреснато. Което обаче не бе нещо необичайно, Пинкни почти през цялото време гледаше ококорено и стреснато. Тя бе една от най-търсените камериерки в Лондон и ненадмината, когато ставаше дума за дамска мода, макар да бе едва 21 годишна и до някъде наивна. Нищо, каза Изабел, като се опита да игнорира мудния говор на момичето. Разбрали защо толкова се бавят с преместването на мъртвия? О, да, миледи, каза Пинкни. Защото не е мъртъв. Красивите и тъмноруси вежди се събраха. Или поне не още. Слугата Харолд се опитва да го издърпа настрани и няма да повярвате, но той е комедиант. Сега беше ред на Изабел да примигне от изненада. Харолд ли? О, не, миледи. Пинкни се разкиска, но веднага се овладя, когато усети строгия поглед на Изабел. Искам да кажа, момичето прочисти гърлото си, все още не умрелият мъж. Той е комедиант. Облечен е като Арлекин, има си маска и всичко. Изабел спря да я слуша. Отвори вратата и слезе от каретата. Навън сивият ден се топеше с наближаването на нощта. На запад небето бе озарено от пожари и от същата посока долитаха виковете на бунтовниците. Изабел потръпна, не бяха много далеч от тях. Тя побърза да отиде при Харолд, който заедно с другия слуга стоеше надвесен над тялото на земята. Най-вероятно Пинкни се беше объркала относно костюма или мъжа, или маската му, или... Но не. Изабел рязко си поедах. Никога не беше виждала прословутия призрак на Сейнт Джайлс със собствените си очи, но изобщо не се съмняваше, че това беше именно той. Падналият по очи мъж носеше костюм на шут на черни и червени ромбове. Черната му шапка с широка периферия беше паднала от главата му и Изабел видя, че кафявата му коса е семпло вързана на опашка. Един къс меч беше прибран в ножницата му, докато друг, дълъг меч лежеше до широката му длан. Черна полумаска с абсурдно дълъг нос прикриваше горната половина на лицето му, като оставяше четвъртитата му брадичка и широката му уста на показ. Устните му бяха разтворени и разкриваха два реда прави бели зъби, като горната му устна беше малко по-плътна от долната. Изабел рязко се обърна към слугата си. Жив ли е? Поне още диша, миледи. Харолд поклати глава, но не знам още колко. Наблизо се разнесе вик и долетя шум от счупено стъкло.
качи го в каретата, нареди Изабел и се наведе да вдигне шапката на падналия мъж. Уил, вторият слуга, се намръщи. Но, миледи, веднага. И не забравяйте меча му. Тя вече виждаше тълпата, която се задаваше иззад ъгъла на улицата. Слугите се спогледаха и след това вдигнаха призрака. Харолд изръмжа изпод тежестта на мъжа, но не се оплака. Тълпата в края на улицата нарасна и някой нададе вик. Бунтовниците бяха забелязали каретата. Изабел събра полите на роклята си и бързо тръгна след слугите си. Харолд повдигна призрака и го пусна заедно с меча му вътре в каретата. С не особено елегантно движение Изабел също се качи. Пинкни отново се ококори и се втренчи в проснатия на пода на каретата призрак, но Изабел поне за момента не му обърна внимание. Хвърли шапката му отгоре му, повдигна седалката си и извади два пистолета от тайника отдолу. Пинкни изписка тревожно. Изабел се обърна и подаде пистолетите на застаналите край вратата на каретата слуги. Не позволявайте на никой да се качи в каретата. Да, миледи. Харолд се намръщи. Взе пистолетите, връчи единия на Уил и застана на стъпенката отзад на каретата. Изабел затвори вратата и потропа по тавана й. Карай колкото можеш по-бързо, Джон. Каретата се разтреса и потегли точно в мига, в който нещо удари каретата отстрани. Миледи, извика Пинкни. Тихо, каза Изабел. На седалката до камериерката имаше одеяло и Изабел го хвърли да покрие призрака. След това се отпусна на собствената си седалка и се хвана здраво за перваза на прозореца, докато каретата се накланяше на една страна, взимайки остро един завой. Още нещо се удари в каретата, а в следващия миг на прозореца се появи изкривено в гримаса лице, което гнусно изцапа стъклото с езика си. Пинкни изпищя. Изабел погледна мъжа. Сърцето й препускаше, но въпреки това успя спокойно да срещне погледа му. Очите му бяха налети с кръв и изпълнени с бясна ярост. Каретата подскочи, чу се изстрел и мъжът падна назад. Миледи, прошепна Пинкни с пребледняло лице, мъртвият. Не съвсем мъртвият, измърмори Изабел и погледна към одеялото. Надяваше, че ако някой хвърляше поглед вътре в каретата, просто щеше да види едно одеяло небрежно паднало на пода, а не скрития под него призрак на Сейнт Джайлс. Изабел се стегна, когато каретата отново зави и се наклони. Не съвсем мъртвият, послушно повтори Пинкни. Кой е той? Призрака на Сейнт Джайлс. Синьо-зелените като яйца на червеношийка очи на Пинкни се разшириха. Кой? Изабел раздразнено погледна камериерката си. Призрака на Сейнт Джайлс. Най-известният разбойник на Лондон, който се разхожда наоколо в шутовски костюм на Арлекино звезда и в зависимост от това на чия история вярваш, граби и убива или спасява и защитава. Звезда Арлекино е персонаж от италианската комедия dell'arte театрален жанр, който се развива в Италия през 16 век от пътуващи трупи. Костюмът му е съшит от разноцветни кръпки в ромбовидна форма. Б. П. Р. Ако очите на Пинкни се ококореха още малко, можеха да изпаднат от главата й. Не се ли сещаш? Изабел махна с ръка към прозореца и към виковете и крясъците, които долитаха отвън, и каза сладко, мъжът, когато тълпата иска мъртъв. Ужасена, Пинкни се втренчи в одеялото. Но, защо, миледи? И вторият пистолет стреля оглушително, бум. Пинкни подскочи и оплашено погледна през прозореца. Мили Боже, нямаха повече амуниции. Изабел се молеше слугите и да са в безопасност, и да успеят да отблъснат бунтовниците и без пистолетите. Тя беше благородничка, но едва миналата година един виконт беше смъкнат от каретата си, пребит и ограбен в Сейнт Джайлс. Изабел си пое дълбоко дъх и се пресегна под одеялото, търсейки дръжката на меча на призрака. Напипа тежкото оръжие и го измъкна под изпълнение с подозрение поглед на Пинкни, след което го постави напреки през скута си. Ако не друго, можеше да удари някого по главата с него. Искат го мъртъв, защото тази сутрин сряза въжето на Мики О'Конър, чаровника, когато увисна на бесилката. Лицето на Пинкни просветна. О, Мики чаровника, пирата. За него съм чувала. Казват, че е красив като грях и че се облича по-добре и от самия крал. Естествено, че камериерката и ще е чувала за някакъв добре облечен пират. Точно така. Изабел трепна, когато нещо удари прозореца и пукна стъклото. Бедничкият. Вероятно са го преследвали по целия път от бесилката в Тайбърн звезда.
Звезда Тайбърн е вече несъществуващо населено място близо до Лондон. До 1783 година. Бесилката в Тайбърн е основното място, където се извършват публични екзекуции на осъдени на смърт от лондонския съд престъпници. Б. П. Р. О. Пинкни прехапа устната си. Простете ми, миледи, но защо го качихме в каретата? Ами, струва ми се жалко да оставя, който и да било да бъде разкъсан от тълпата, бавно каза Изабел, като се опита да не позволи на страха, който караше сърцето и да бие така силно, да си проличи. Особено ако е млад, красив мъж. Пинкни погледна плахо към Изабел. Но, миледи, ако тълпата наистина го търси, а той е в нашата карета. Ах! Изабел събра цялата си смелост, за да успее да се усмихне. Ръката й се стегна около дръжката на легналия върху скута и меч. Ето защо няма да им позволим да разберат, че призрака е при нас, нали? Пинкни примигна няколко пъти, като сякаш се опитваше да осмисли логиката на господарката си, след което се усмихна. Младото момиче беше доста хубавичко. О, да, миледи! Камериерката се отпусна вече по-спокойно назад на седалката си, сякаш сега, след като всичко й беше обяснено, бяха извън опасност. Изабел дръпна перденцата леко настрани, за да надникне през напуканото стъкло. Тя определено не се чувстваше толкова спокойна колкото камериерката си. Много от улиците в Сейнт Джайлс бяха тесни и с много завой, което беше и причината по-рано каретата да се движи по-бавно. Тълпата можеше да върви много по-бързо от тях пеша. Но когато Изабел погледна след каретата, видя, че преследвачите им започват да оредяват. Кочияшът Джон беше намерил права отсечка от пътя и конете препускаха в тръс. Изабел пусна перденцето с дълбока въздишка на облегчение. Слава Богу! Каретата внезапно спря. Пинкни изписка. Успокой се! Изабел строго изгледа момичето. Последното, от което се нуждаеха, в случай, че ги нападнеха, беше Пинкни да изпадне в истерия. Изабел надникна през прозореца и след това бързо мушна меча обратно под одеялото. Точно на време. Вратата на каретата се отвори и в отвора и застана офицер от драгунския полк с строго изражение на лицето и ярко-червена униформа. Изабел му се усмихна сладко. Капитан Тревилиан, колко се радвам да ви видя. След като се изплъзнахме от тълпата. Отсечените скули на капитана потъмняха, но въпреки това той внимателно огледа каретата. За миг очите му като че ли се спряха на одеялото. Изабел продължи да го гледа право в очите с усмивка, като небрежно повдигна крака и ги постави върху покривалото на пода. Погледът на драгуна се върна рязко към Изабел. Госпожо, радвам се да видя, че и вие, и спътниците ви сте живи и здрави. Днес не бива да се разхождате из Сейнт Джайлс. Да, но сутринта, когато излязохме, не го знаехме. Изабел повдигна вежди с вежливо любопитство, успяхте ли да заловите пирата? Капитанът стисна тънките си устни. Въпрос на време е. Ще хванем и него, и призрака на Сейнт Джайлс. Тълпата е по петите и на двамата. Приятен ден, миледи. Тя кимна в отговор и драгунът затръшна вратата на каретата. Изабел даде знак на Джон да потегли отново и чак тогава си поедах от облегчение. Пинкни презрително изсумтя. Войници. Перуките им никога не са в крак с модата. Изабел се отпусна назад на възглавниците и леко се усмихна на камериерката си. Половин час по-късно каретата спря пред елегантната и градска къща. Вкарайте го вътре, нареди тя на Харолд, когато той и отвори вратата на каретата. Да, миледи, изтощено кимна той. И, Харолд. Изабел слезе от каретата, като продължаваше да стиска меча. Миледи. Добре се справихте. И ти, и Уил. Изабел кимна към Уил. Скромна усмивка премина през широкото, грозновато лице на Харолд. Благодаря ви, миледи. Изабел си позволи лека усмивка, след което влезе в къщата. Едмънд, скъпият и покоен съпруг, купи Фейрмонт Хаус за нея малко преди да почине и подари къщата на 28-я и рожден ден. Беше наясно, че титлата и имотите му ще преминат в ръцете на далечен негов братовчет, и затова и подсигури нейна собственост, не подлежаща на отчуждаване. Когато се нанесе тук преди 4 години, Изабел моментално започна ремонт на цялата къща. Сега входното антре беше облицовано в топли златисти дъбови панели.
На пода имаше дървен паркет, а тук и там имаше предмети, които й доставяха удоволствие просто да ги гледа. Маса с позлатени крака и мраморен плот в нежно-розово, смеещо се момче фавн от черен мрамор, което държеше див заек, както и малко овално огледало с седефена рамка. Бяха все предмети, които харесваше заради вида им, а не толкова заради стойността им. Благодаря, Бътърман, каза Изабел, докато стискаше меча под мишницата си и сваляше ръкавиците и шапката си, за да ги подаде на иконома. Трябва веднага да се подготви една спалня. Бътърман, подобно на останалата част от прислугата, беше отлично обучен. Той дори не метна при неочакваното нареждане, или заради меча, който господарката му държеше така небрежно. Да, милейди. Синята стая подходяща ли е? Напълно. Бътърман штракна с пръсти и една прислужничка забърза нагоре по стълбите. Изабел се извърна и видя Харолд и Уил да влизат, носейки призрака. Широкополата му шапка лежеше върху гърдите му. Бътърман повдигна едва забележимо едната си вежда при вида на мъжа в безсъзнание и каза само: Харолд, към синята стая, ако обичаш. Да, сър, задъхано отвърна Харолд. Милейди, ако не възразявате, тихо каза Бътърман, мисля, че мисис Бътърман може да е от полза. Да, благодаря ви, Бътърман. Моля ви да я изпратите горе възможно най-бързо. Изабел тръгна след слугите нагоре по стълбите. Прислужничките все още оправяха чершафите върху леглото в синята стая, когато двамата слуги внесоха товара си. Огънят в камината обаче вече гореше. Харолд се поколеба, може би защото призрака беше целият мръсен и окървавен, но Изабел му посочи да го сложи на леглото. Призрака изстена, когато слугите го отпуснаха върху безупречно чистата завивка. Изабел подпря меча му в единия ъгъл на стаята и побърза да отиде при ранения мъж. Опасността беше преминала, но въпреки това пулсът й продължаваше да препуска. Осъзна, че изпитва известна възбуда от това странно развитие на обстоятелствата. Беше спасила призрака на Сейнт Джайлс. Онова, което бе започнало като един обикновен, почти скучен ден, се бе превърнало в любопитно приключение. Очите на призрака бяха затворени. Той все още беше с маската си, макар тя да се бе изкривила върху лицето му. Изабел внимателно я повдигна нагоре и с изненада установи, че отдолу имаше тънък черен копринен шал, който покриваше горната част на лицето му, от средата на носа до челото му. В плата бяха изрязани две дупки за очите и така се бе получила втора, по-тънка маска. Изабел огледа арлекиновската маска в ръцете си, тя бе от кожа и изцяло черна. Извитите силно нагоре вежди и клюнестия гротескен нос придаваха на маската вид, подобен на похотливата усмивка на някой сатир. Тя я постави на масичката край леглото и погледна обратно към призрака. Той лежеше отпуснато върху леглото. Над черните му високи ботуши костюмът му в червено и черно бе окървавен. Изабел прехапа устни. Част от кръвта изглеждаше съвсем прясна. Бътърман каза, че имало ранен човек, каза мисис Бътърман, влизайки забързано в стаята. Тя отиде при леглото, загледа се за момент в призрака с ръце на хълбуците си, след което кимна решително. Е, нямаме друг избор. Трябва да го съблечем, милейди, и да видим откъде кърви. О, разбира се, каза Изабел. Тя се пресегна към копчетата на предницата на легинсите му, докато мисис Бътърман започна да разкопчава жакета му. Изабел чу ахване зад себе си. О, милейди! Какво има, Пинкни? Попита Изабел, докато се бореше с едно упорито копче. По плата беше засъхнала кръв и го беше втвърдила. Не е редно да вършите подобно нещо. Гласът на Пинкни звучеше толкова скандализирано, сякаш Изабел беше предложила да влезе гола в катедралата Уестминстър. Той е мъж. Уверявам те, че и преди съм виждала гол мъж, каза меко Изабел, докато смъкваше легинсите. Отдолу бельото му бе прогизнало от кръв. Мили Боже! Възможно ли бе някой да загуби толкова много кръв и да оцелее? Тя се намръщи притеснено и започна да развързва връзките на бельото му. Има охлузвания по рамото и ребрата си, както и няколко дръскотини, но нищо, което да предизвика подобно кървене, заяви мисис Бътърман, като разтвори жакета му широко и повдигна ризата на призрака нагоре до подмишниците му. Изабел вдигна за миг очи и замръзна. Гърдите му бяха мускулести, кафявото на зърната на гърдите му изпъкваше на фона на бледата му кожа, а черни, къдрави косми се стелеха помежду им. Коремът му беше стегнат и релефен, пъпът му беше изцяло скрит от същите черни, къдрави косми. Изабел примигна.
Наистина беше виждала гол мъж, голи мъже всъщност, но когато почина, Едмънд вече беше надхвърлил 60-те и със сигурност никога не бе изглеждал по подобен начин. А не колцината дискретни любовници, които беше имала след смъртта на съпруга си, бяха до един аристократи, мъже на удоволствията. И всичките имаха толкова мускули, колкото и самата тя. Очите й се втренчиха в пътечката от косми, която тръгваше надолу от пъпа му и изчезваше под бельото му. Там, където бяха нейните ръце. Изабел преглътна и развърза връзките, като с лека изненада установи, че пръстите й треперят. След това смъкна бельото му надолу и гениталиите му излязоха на показ, членът му, макар и в покой лежеше дебел и дълъг, а топките му тежаха. Е, констатира мисис Бътърман, тук изглежда всичко му е наред. О, боже, да, пое си дъх Пинкни. Изабел погледна раздразнено през рамото си. Не беше усетила кога камериерката се е приближила достатъчно, че да зърне призрака. Изабел придърпа края на завивката върху слабините на лежащия в безсъзнание мъж, водена от някакво несъзнато закрилническо чувство спрямо него. Помогнете ми да му сваля ботушите, за да оголим напълно краката му, каза Изабел на мисис Бътърман. Ако не откриеш раната, ще трябва да го обърнем по корем. Но когато смъкнаха бричовете му още по-надолу, пред очите им се разкри дълга и дълбока рана върху мускулестото му дясно бедро. Кръв протече по крака му, когато смъкнаха напоената дреха. Ето я, каза мисис Бътърман. Можем да извикаме лекаря, миледи, но аз съм с ръчна с иглата и конеца. Изабел кимна. Погледна отново към раната, облегчена, че не е толкова лоша, колкото се бе опасявала. Донесете каквото ви е нужно, мисис Бътърман, и вземете Пинкни с вас да ви помогне. Имам чувството, че няма да е много доволен, ако го оставим в ръцете на лекар. Мисис Бътърман забързано излезе от стаята, следвана от Пинкни. Изабел остана да ги изчака в стаята сама, като изключим призрака на Сейнт Джайлс. Защо го бе спасила? Беше постъпила почти без да се замисли, инстинктивно мисълта да остави беззащитен човек да бъде разкъсан от тълпата и се бе сторила немислима. Но сега, когато той бе в къщата й, любопитството и към самия него се засили. Що за човек рискуваше живота си, преоблечен като шут? Дали беше разбойник или наемник? Или просто беше някой луд? Изабел се загледа в него. Въпреки че беше в безсъзнание, мъжът излъчваше власт, докато едрото му тяло лежеше насред елегантното легло. Беше мъж в разцвета на силите си, силен и атлетичен, изложен почти изцяло гол пред погледа й. Само лицето му бе скрито. Ръката й се пресегна към черната копринена маска, която продължаваше да прикрива горната половина от лицето му. Дали беше красив? Или грозен? Или най-обикновен на вид? Ръката й докосна маската. В този миг неговата се стрелна нагоре и я улови за китката. Очите му се разтвориха, преценяващи и изкрящо кафяви. Не дайте! Звезда, звезда, звезда! Денят не се развиваше според предвиденото. Уинтър Мейкпис се втренчи нагоре в умните сини очи на Лейди Изабел Бекинхол и се зачуди как точно щеше да се измъкне от тази ситуация, без да разкрие самоличността си. Не дайте, прошепна отново той. Китката й беше топла и деликатна, но той усещаше женствената й сила под пръстите си, както и проклетата слабост на собствените си мускули в момента. Добре, отвърна тихо тя. От кога сте буден? Тя не направи опит да освободи китката си от хватката му. Събудих се, когато свалихте легинсите ми. Това със сигурност беше интересен начин да дойдеш обратно в съзнание. Значи състоянието ви не е толкова тежко, колкото си мислехме, каза тя провлачено с дрезгавия си глас. Той изстена и извъртя главата си, за да огледа стаята. Призля му и му се зави толкова силно свят, че за малко отново да изгуби съзнание. Къде съм? Той говореше тихо, с едва доловим дрезгав глас. Може би ако шепнеше, тя нямаше да го разпознае. В дома ми. Тя наклони глава. Няма да пипам маската ви, ако не искате. Той се загледа в нея, докато премисляше. Беше гол, в някаква непозната къща, ранен. Шансовете не бяха на негова страна. Тя повдигна едната си елегантна вежда. Бихте ли пуснали китката ми? Той разтвори пръсти. Простете. Тя разтри китката си, а очите й се сведоха с престорена скромност.
По-рано спасих живота ви, а сега сте изложен на милостта ми. Очите й пробягаха по голото му тяло, и въпреки това някак си нямам усещането, че наистина ми искате прошка. Тя срещна очите му, беше интелигентна, с чувство за хума и толкова съблазнителна. Опасността беше доловима. Устните на Уинтер леко се извиха. Може би просто съм някой грубиян. Няма съмнение, че сте груб. Тя перна с пръст по парчето плат, което покриваше слабините му и плътта му реагира мигновено в безсмислен отговор на движението й. Но дали сте и неблагодарен? Тя поклати тъжно глава. Той повдигна вежди. Госпожо, вярвам, че не вините мен за настоящото ми разголено състояние. Най-тържествено ви заявявам, че така се събудих и не виждам кого други го да виня за разсъблечеността си, освен вас. Очите й се разшириха едва доловимо и тя прехапа устната си, сякаш за да потисне напушилия я смях. Уверявам ви, че моето любопитство беше предизвикано единствено от желанието ми да открия къде сте ранен, сър. В такъв случай съм поласкан от вашето любопитство. Уинтер имаше чувството, все едно се е търколил надолу по някой хълм и се е приземил през глава. Той никога не се задяваше по подобен начин с жените, а и Лейди Бекинхолм му бе дала ясно да разбере при предишните им срещи, когато той беше просто мистер Мейкпис, управителят на дома за злочести пеленачета и подхвърлени деца, че нямаше твърде високо мнение за него. Може би сега бе различно заради маската върху лицето му и интимността на тихата стая. Или може би се дължеше на удара по главата, който бе получил по-рано. Открихте ли онова, което търсехте? Устните й, така широки и деликатни, се извиха в потайна усмивка. О, да, открих всичко, което бих желала. Той си пое въздух, а пулсът му запрепуска, главата му олекна и членът му се разбунтува. В този момент обаче вратата на стаята се разтвори. Уинтер моментално затвори очи. Инстинктивно чувстваше, че е най-добре останалите да не знаят, че е буден и в съзнание. Нямаше логично обяснение за този си импулс, но тъй като инстинктите му бяха спасявали живота безброй пъти в миналото, отдавна се бе отказал да подлага на съмнение тези си подтици. Уинтер внимателно надникна изпод спуснатите си мигли. Полезрението му беше ограничено, но видя, че поне две жени са влезли в стаята. Как е той? Попита едната от жените, която съдейки по говори, беше от прислугата. Не е помръдвал, отвърна Лейди Бекинхол. Той забеляза, че тя не спомена факта, че допреди секунди бе разговаряла с него. Но Уинтер отдавна бе разбрал, че Лейди Бекинхол има бърз ум. Дали не трябва да свалим маската му? Нетърпеливо попита един друг, по-млад женски глас. Мислиш ли, че е разумно? Отвърна и Лейди Бекинхол. Той може да реши да ни убие, ако разкрием самоличността му. Уинтер за малко да повдигне вежди при това нейно възмутително предположение. По-младата прислужничка потисна вика си. Очевидно не бе забелязала пресилената сериозност в гласа на Лейди Бекинхол, дамата прикриваше развеселеността си. Първата прислужничка въздъхна. Бързо ще зашия кръка му и след това ще го настаним по-удобно. И тогава Уинтер осъзна, че следващите няколко минути от живота му щяха да са доста неприятни. Цялото тяло го болеше и затова до този момент не беше обърнал внимание на по-силното пулсиране, което усещаше в дясното си бедро. Очевидно това беше раната, която Лейди Бекинхол бе търсила. Той затвори очи и зачака, вдишвайки и издишвайки бавно, отпускайки ръцете и краката си върху леглото. Шокът е онова, което прави болката трудно поносима, бе казал менторът му преди много време. Очаква я, посрещни я и болката ще се превърне просто в още едно усещане, което е лесно да захвърлиш настрани. Той се замисли за сиропиталището и за цялата организация по преместването на 28 деца в новата сграда. Нечии пръсти докоснаха раната му и събраха ръбовете й, от което го прониза остра агония, когато нова, топла кръв бликна окръка му. Уинтер осъзнаваше болката, но я отблъсна настрани, оставяйки я да премине през него и да излезе, докато си представяше всяко дете от дома и как той или тя щеше да приеме преместването. Новите спални помещения бяха просторни, с големи прозорци, на които имаше решетки за безопасност. Острото пронизване на иглата, когато прободе плътта му. Повечето от децата щяха да са щастливи от новия си дом. Джозеф Тинбокс звезда, например, макар вече да бе на 11, щеше с такава радост да тича нагоре-надолу по дългите коридори.
подръпването и грубото усещане от прокарването на конеца през кожата му. Но за дете като Хенри Пътман, който неотдавна бе оставен в дома и все още помнеше как е изоставен, преместването може и да се превърнеше в изпитание. Още едно бодва на сиглата. Щеше да трябва да обърне специално внимание на Хенри Пътман и останалите като него. Огън избухна по кръка му, когато някой поля раната му с някаква течност. Уинтер успя да не трепне под пронизващата болка само благодарение на многото часове тренировки. Вдиша. Издиша. Накара съзнанието си да се зарее, докато иглата отново започна да се забива в плътта му. Звезда от английски, тинбокс, тенекия на кутия. Б. П. Р. След известно време Уинтер осъзна, че иглата бе престанал да го пробожда. Той сякаш изплува от болката и усети положената върху челото му хладна ръка. Не беше нужно да отваря очи, за да разбере, че ръката беше на Леди Бекинхол. Като че ли няма треска, промърмори тя. Гласът ти бе нисък за жена и някак си гърлен. Уинтер сякаш усети дъха и да пробягва по все още голото му тяло и да кара нервните му окончания да настръхват. Но това бе само фантазия. Може би ударът по главата му се бе отразил по-зле, отколкото си мислеше. Донесох вода, за да го измия, каза по-възрастната прислужница. Благодаря ви, мисис Бътърман, но сторихте достатъчно за тази вечер, каза Леди Бекинхол. Сама ще се погрижа. Но, милейди, запротестира втората, по-младата прислужница. Наистина, и двете ми помогнахте толкова много, каза Леди Бекинхол. Моля ви, оставете водата там и отнесете останалите неща. Чу се шумолене, звук от нещо метално, пуснато в тенекиен леген, след което вратата се отвори и затвори. Още ли сте буден? Попита Леди Бекинхол. Уинтер разтвори очи и видя, че тя го гледа, докато държеше влажна кърпа в ръцете си. Тялото му се стегна при мисълта за ръцете и върху тялото му. Няма нужда от това. Тя присви устни и погледна към кръка му. Раната е все още цялата в кръв. Мисля, че така е най-добре. Освен, очите й го стрелнаха предизвикателно, освен ако не се страхувате от болката. Не се страхувам от болка или каквото и друго да ми причините, милейди. Шепотът му прозвуча раздразнено. Правете, каквото искате. Звезда, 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 Изабел си поедах при предизвикателната светкавица, която блесна в кафявите очи на призрака. Не ви е страх от мен, нито от онова, което бих могла да ви сторя, промърмори тя, докато се приближаваше към леглото. Докато мисис Бътърман зашиваше раната му, той бе лежал така неподвижно, че Изабел се опасяваше, че отново е припаднал. Сега обаче по бузите му започна да се връща малко цвят и това я успокои. Не ви е страх от гнева на войниците или от тълпата, която искаше да ви убие. Кажете ми, сър призрак, от какво ви е страх? Той задържа погледа й, докато прошепваше. Предполагам, че от Господ. Нима всеки човек не се страхува от Създателя си? Не всеки човек. Колко бе странно да обсъжда философски теми с гол, маскиран мъж. Тя внимателно избърса засъхналата кръв по бедрото му. Топлият му мускул под ръката й се стегна от докосването й. Някой изобщо не ги е грижа за Господ или за религията. Вярно е. Тъмните му очи следяха всяко нейно движение. Но повечето хора се страхуват от собствената си смъртност, от смъртта, която в крайна сметка ще ги отведе от тази земя, и от Господ, който ще ги съди в задгробния живот. А вие? Тихо попита тя, докато изплакваше кърпата и я изстискваше. Страхувате ли се от смъртта? Не. Твърдението му бе хладнокръвно. Тя повдигна вежди, докато се навеждаше над раната, за да я огледа. Беше неравна, но мисис Бътърман бе зашила много добре. Ако зараснеше, щеше да остане дълъг белек, но нямаше да е твърде широк, нито грозен. Щеше да е наистина жалко толкова красив мъжки крайник да остане обезобразен. Не ви вярвам. Едното ъгълче на устата му рязко се изви нагоре, сякаш фактът, че се забавляваше, го изненада и него самия. И защо не? Защо ми е да лъжа? Тя присвира мене. От самохвалство. В крайна сметка се разхождате наоколо с маска и костюм на шут. Абсолютно сте права, прошепна той. Аз ловувам из улиците на Сейнт Джайлс с меч. Бих ли правил подобно нещо, ако се страхувах от смъртта? Може би. Някои, които се страхуват от смъртта, си играят с нея, като и се подиграват. Тя прокара ръка по бедрото му, като стигна опасно близо до чершафа, покриващ слабините му.
Той не помръдна, но Изабел знаеше, че цялото му внимание е насочено върху нея. Само глупците се подиграват с смъртта. Нима. Тя плъзна кърпата леко под покриващия го чершав. Там бе започнала да се надига палатка. Изабел натопи кърпата в ледена и я изплакна. Но подигравката може да бъде толкова забавна игра. Тя се пресегна да положи кърпата ниско на корема му. Той сграбчи китката й. Мисля, че играта, която вие играете, не е да се подигравате, а да предизвиквате. В шепота му се долавяше лека острота. Изабел се загледа в надигащата се плът изпод чершафа. Може би сте прав, каза тя и премести очи към неговите, като повдигна вежди. Харесва ли ви подобна игра? Има ли значение? Устните му се извиха цинично. Веждите й се повдигнаха още по-нагоре. Разбира се. Защо ми е да предизвиквам мъж, който не желая да играе на моята игра? От любов към спорта. Тя примигна, заболяя от думите му. Наранявате ме. Той стегна ръката си и без видимо усилие я придърпа към себе си, карайки я да се наведе надолу към него, като корсажът на роклята и почти докосна голите му гърди. От толкова близо тя видя, че около тъмните му ириси имаше кехлибарен обръч и че зениците му са изпълнени с болка. Съжалявам, ако ви наранявам, мадам, дрезгаво каза той. Но не ме мислете за глупав. Аз не съм парцалена кукла, с която да си играете. Тя наклони глава. Така и се искаше да свали маската му, за да може наистина да го види, него, този мъж, който бе завладял интереса и по начин, като никой друг от доста време насам. Той парираше флиртуването и с смущаващо преми отговори. А тя просто не бе свикнала с подобна откровеност. Всичките й познати джентълмени умееха да разговарят с елегантни гатенки, които, в крайна сметка, не значеха нищо. Нима в такъв случай под маската се криеше обикновен мъж, но той не се обръщаше към нея като по-низше стоящ. Не, разговаряше с нея доста фамилиарно. Сякаш и бе равен и дори нещо повече. Тя си поедах и плъзна очи надолу по тялото му. Не, вие определено не сте безволева парцалена кукла, сър. Моля ви за извинение. Като че ли от изненада очите му се разшириха и той рязко пусна ръката й. Аз трябва да ви моля за извинение. Вие спасихте живо ми, не си мислете, че не съм пределно наясно с това. Благодаря ви. Тя усети как по врата й плъзна червенина. Мили Боже, не се бе изчервявала от момиче. Беше се задявала с херцози, флиртувала без принцове. Защо тогава точно простичките думи и този мъж я накараха да се смути? Няма значение, каза тя далеч не толкова елегантно, колкото се изразяваше обикновено, и хвърли влажната кърпа в легена. Изгубил сте много кръв. Можете да останете тук да съберете сили, докато на сутринта можем да ви преместим. Много сте добра. Тя поклати глава. Вече установихме, че не съм добра. Той леко се усмихна, докато очите му се затваряха. Всъщност, мисля, че установихме точно обратното. Вие сте олицетворение на добротата, леди Бекинхол. За момент тя остана загледана в него в очакване дали той няма да добави още нещо, но дишането му постепенно стана по-дълбоко. Призрака на Сейнт Джайлс бе заспал. Звезда, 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 сиво-розовата светлина на зората струеше през прозореца, когато Изабел отвори очи. За момент просто примигваше с очи замаяна и очудена защо гърбът я боли и защо не е в собственото си легло. След това погледът ѝ се стрелна към леглото до нея. Беше празно. Изабел се изправи в дървено и се загледа в завивката. Беше спретнато оправено, но посредата беше изцапано с кръв. Значи все пак той наистина беше лежал там предната нощ. Изабел сложи длан върху завивката, но платът беше хладен. Беше си тръгнал преди доста време. Изабел отиде до вратата и извика прислугата. Щеше да попита, но в дъното на стомаха си усещаше, че той си бе тръгнал и че с изключение на кървавите петна не бе оставил други следи след себе си. Тя се върна обратно край леглото и мрачно се загледа в него, докато чакаше някой от прислугата да дойде. В този момент си спомни нещо, което с нощи се бе забило някъде в дъното на прекалено умореното и съзнание, без да може да изплува. Леди Бекинхол. Той я бе нарекал по име, въпреки че никой не го бе произнасил в негово присъствие. Дъхът изсекна. Призрака на Сейнт Джайлс я познаваше.
Втора глава. Уинтер Мейкпис, въжливият учител и управител на дома за злочести пеленачета и подхвърлени деца, се готвеше за скок, застанал приведен върху полегатия покрив, докато слънцето изгряваше над Лондон. Беше застанал с гръб към ръба и към бездната отдолу. Хвана с две ръце стрехата на покрива, след което се отблъсна и отпусна тялото си през ръба. За момент остана да виси, три етажа над земята, като цялата му тежест се държеше на върха на пръстите. След това се залюля и влезе през таванския прозорец точно под покрива. Приземи се и трепна, не само заради болката в ранения му крак, но и заради лекото тупване, което се чу, когато се приземи на пода. Обикновено когато влизаше в стаята си през прозореца, не издаваше никакъв шум. Отново трепна, когато седна на леглото. Огледа панталоните на костюма си, бяха кални, а десният крачул беше разкъсан от бедрото почти до коляното. Главата му пулсираше силно, докато сваляше мръсната дреха от превързаната си рана. Свина топка с късания си панталон и заедно с ботушите, мечовете, маската и останалата част от костюма си на куб ги напъха под леглото си. Само провидението знаеше дали щеше да успее да поправи щетите, умееше да шие задоволително добре, но в никакъв случай не беше майстор с иглата. Уинтер въздъхна. Силно се опасяваше, че ще се нуждае от нов костюм, какъвто не можеше да си позволи. Той се извърна и закоцука гол към глинената кана с вода върху шкафа за миене. Изля малко в легена и наплиска лицето си с студена вода. За първи път в живота си съжали, че не притежава огледало. Дали имаше синини по лицето? Или издайнически дръскотини? Усети на болата си сутрешна брада, когато прокара длани по челюстта си. Изсумтя и за момент се подпря с опънати лакти на стария шкаф, като остави водата да капе от лицето му. Всичко го болеше. Не можеше да си спомни кога за последно е ял и главата му се въртеше в бавен ритъм, от който му се повдигаше. Трябваше да се облече, да се приведе в нормален вид за предстоящия ден. Трябваше да отиде в дневното училище и да преподава на малки, непослушни момченца. Трябваше да приготви децата от сиропиталището за преместването им в новата сграда. И трябваше да разбере дали най-малката му сестра, Сайлънс Звезда, е в безопасност. Звезда от английски, Сайлънс, мълчание, тишина. Б. П. Р. Имаше толкова неща за вършене. Имаше толкова хора, които разчитаха на него. Имаше толкова умора, която му тежеше. Уинтер се строполи на тясното си легло. Нека си почине поне за миг. Когато затвори очи, сякаш усети докосването на една мека и в същото време силна женска ръка. Съблазнителен, дрезгав смях зашептя в ума му. Дум, дум, дум. По вратата му се разнесоха удари. Уинтер рязко се изправи в леглото и изсъска, когато внезапното движение запрати стрели от болка през дясното му бедро. Слънчевите лъчи вече се лееха през прозореца и осветяваха всяка пукнатина по стените, всяка прашна града в таванската му спалня. Уинтер присви очи. Трябва да беше късна утрин, ако съдеше по ъгъла, под който падаха слънчевите лъчи. Беше се успал. Настоятелното чукане по вратата му започна отново, като този път беше придружено и от женски глас. Уинтер, там ли си, братко? Един момент. Измъкна нощната си риза изпод възглавницата си и забързано мушна глава в нея. Бричовете му никъде не се виждаха, а не си спомняше къде ги е оставил вчера. Уинтер. Уинтер въздъхна и уви чершафите от леглото около раменете си като халат и стана да отвори вратата на спалнята си. Чифт кафяви очи с оттенък в цвят на шери се присвиха в оплаха и притеснение, когато срещнаха неговите. Къде беше? Темперанс Звезда Хантингтън, баронеса Кер, по-голямата му сестра, влетя в стаята. Зад нея се показа едно 13-годишно момиче с черна коса и розови бузи. Мери Уитсън Звезда. Звезда беше най-голямото дете в сиропиталището и като такава имаше най-много отговорности. Звезда от английски, Temperance, въздържаност, сдържаност, въздържание. Б. П. Р. Звезда. Звезда от английски, в Хитсун, празник на света троица. Б. П. Р. Temperance кимна на Мери. Най-добре отиди да кажеш на другите, че сме го намерили. Да, госпожо. Мери се поколеба за секунда, преди да добави, толкова се радвам, че сте добре, сър. И изтича по коридора. Temperance се огледа в стаята, сякаш очакваше да открие цял бардак жени да се крият в ъгъла на спалнята. След това погледна на мръщен брат си.
Мили Боже, Уинтер, търсихме те половината нощ и цяла сутрин. Когато вчера не се прибра и бунтовете се разпростряха из Сейнт Джайлс, се страхувах от най-лошото. А след това научихме и че изобщо не си стигнал до новата сграда на сиропиталището. Темперанс се отпусна на леглото. Уинтер също се отдръпна от вратата, като внимаваше чершафите да покриват долните му крайници. Отвори уста да каже нещо. Но явно Темперанс още не беше приключила. А след това Сайлънс ни изпрати съобщение, че се е омъжила за Мики О'Конър и се е скрила някъде с него. Трябваше да изпратим бебето, Мери Дарлинг Звезда, по двама от страховитите на вид мъже на О'Конър. След което неохотно додаде. Звезда от английски, Дарлинг, скъп, любим, любимец, мило същество. Б. П. Р. Макар че те изглеждаха доста привързани към Мери Дарлинг, както и тя към тях. Темперанс си пое въздух и Уинтер се възползва от паузата. Значи сестра ни е в безопасност. Темперанс вдигна безпомощно ръце. Така изглежда. Вчера войниците бяха навсякъде из Лондон, и между другото и днес също, и продължават да търсят Мики О'Конър. Можеш ли да си представиш? Казват, че той вече бил увиснал на въжето, когато призрака на Сейнт Джайлс го освободил. Разбира се, това най-вероятно е преувеличено. Знаеш как върви мълвата. Уинтер успя да запази лицето си безпристрастно. Всъщност нямаше никакво преувеличение, едва в последния момент беше успял да спаси врата на О'Конър от примката на палач. Очевидно обаче нямаше как да сподели това с Темперанс. Също така отвратителният дворец на мистер О'Конър изгорял с нощи, каза Темперанс по-тихо. Казват, че тази сутрин са открили тяло в тлеещата жрава. Всички предполагате, че е на О'Конър, побележката от Сайлънс пристигна след пожара, така че той би трябвало да е жив, нали? Ах, Уинтер! Дали Сайлънс ще бъде в безопасност с него, как мислиш? Това беше въпрос, на който можеше да отговори без колебание. Да. Уинтер погледна Темперанс в очите, за да види тя убедеността в неговите очи. Мики О'Конър може и да беше много опасен речен пират и най-издирваният престъпник в Лондон в момента, а и самият Уинтер лично изобщо не го харесваше, но беше сигурен в едно. Той обича Сайлънс и тя обича него. Наблюдавах лицето му, когато ни предаваше Сайлънс, защото тя вече не беше в безопасност при него. О'Конър я обича истински. Каквото и да се случи, той би дал живота си за нея. Мили Боже, надявам се. Темперанс затвори за миг очи и се отпусна на възглавницата. Тя бе едва на 29, само 3 години по-възрастна от него, но Уинтер стреснато установи, че няколко фини бръчици се бяха врязали около очите й. Дали винаги ги бе имало, а той просто никога не ги бе забелязал? Или бяха нови, появили се покрай вълненията през последните няколко седмици? Докато я гледаше, Темперанс разтвори очите си, които както винаги бяха на щрек. Още не си ми отговорил на въпроса. Къде беше от вчера след обед? Бунтът ме задържа. Уинтер трепна леко и се настани на тясното легло, рамо до сестра си. Опасявам се, че поначало закъснявах за срещата с Лейди Бекинхол. Бързах да стигна там, когато тълпата ме застигна. Може да се каже, че бях като хванат насред стадо крави, карани към пазара, само дето тълпата беше по-шумна, по-мръсна и по-озлобена, от която и да е група тревопасни. О, Уинтер, въздъхна Темперанс и положи ръка върху неговата. Какво се случи? Той свира мене. Бях прекалено бавен. Паднах и ме понаритаха. И кракът ми е ранен. Той посочи към десния си крак. Не е счупен, побърза да добави, когато сестра му възкликна, но ме забави. И крайна сметка се вмъкнах в една кръчма, където изчаках да премине най-лошата част от бунта. Мисля, че с нощи се прибрах доста късно. Темперанс се намръщи. Никой не те е видял да се прибираш. Както казах, беше доста късно. Странно колко лесно бе започнал да лъже, дори най-близките си. По-късно трябваше да се вгледа в този си недостатък, защото не говореше добре за характера му. Уинтер се загледа през прозореца. А вече е почти обяд, доколкото виждам, трябва да ставам и да се захващам с задълженията си. Глупости. Темперанс се навъси. Ранен си, братко. Светът няма да се свърши, ако си останеш един ден в леглото. Може би си права. Тръгна да казва той, но се стресна, когато сестра му се наведе към него и се вгледа в лицето му. Какво има? Не спориш с мен, измърмори тя. Явно сериозно си ранен.
Той тъкмо щеше да оспори твърдението й, когато за съжаление точно в този момент Темперан сбутна крака му и протестът му се превърна в болезнен стон. Уинтер. Темперанс се втренчи в покрития му с чершав крак, сякаш можеше да види през плата. Колко зле е ранен всъщност кракът ти. Просто е ударен. Той преглътна. Няма за какво да се притесняваш. Темперанс присви очи, очевидно не вярваше на твърдението му. Но може да последвам съвета ти и днес да си остана в леглото, добави бързо той, за да я успокои. В интерес на истината не беше сигурен дали би могъл да стои изобщо на крака. Добре, отвърна тя и внимателно стана от леглото. Ще изпратя една от прислужничките да ти донесе супа. И трябва да повикам доктор да те прегледа. Няма нужда, каза той малко по-остро. Лекарът веднага би разпознал, че раната му е от нож. Освен това прислужницата на Лейди Бекинхол вече го беше зашила. Не, наистина, повтори той по-спокойно. Просто искам да поспя малко. Хе-ме. Темперанс изобщо не изглеждаше убедена от думите му. Ако не заминавах този следобед, щях да остана и да се погрижа да те види доктор. Къде отиваш? Попита той, надявайки се да смени темата на разговор. На гости в някаква къща в провинцията, където Кер настоява да отидем. Лицето на Темперанс се помрачи. Предполагам, че ще е пълно с всякакви аристократи и всичките ще ме гледат от високо над конските си носове. Уинтер се усмихна, просто не можа да се въздържи при това описание, но думите му бяха нежни, когато и отговори. Съмнявам се, че някой ще се осмели да ти се надсмива. Кер би им отрязал носовете, независимо дали са конски, ако се осмелят да го направят. Едното ъгълче на устата и се изви при думите му. Той е способен на това, нали? И не за пръв път се зарадва, че по-голямата му сестра си намерила мъж, който я обожава, макар да беше благородник. За миг сърцето му се сви. Вече и Темперанс, и Сайлънс, двете му най-близки човешки същества на този свят, бяха омъжени. Имаха съпрузи и вероятно скоро щяха да имат собствени семейства. Винаги щяха да си останат негови сестри, но щяха завинаги да бъдат отделени от него. Тази мисъл го накара да се почувства самотен. Но не позволи да му проличи. «Ще се справиш», нежно каза на Темперанс. «Ти си умна и морално възвишена. А това са качества, които подозирам, че малцина от онези благородници притежават». Тя въздъхна, докато отваряше вратата. «Може и да си прав, но не съм напълно убедена, че умът и моралната възвишеност са много на почет в аристократичните кръгове». «Госпожо!» Мери Уитсън надникна през вратата. «Милорд Кер каза, че ви чака в каретата». «Благодаря ти, Мери». Темперанс погали с пръст бузата на момичето, но лицето й остана притеснено. «Съжалявам, че отново трябва да тръгвам толкова скоро. Напоследък не успяваме да прекараме много време заедно, нали?» За миг малкото сериозно личице на Мери се присви. Допреди да се омъжи, Темперанс живееше в сиропиталището и беше особено близка с Мери Уитсън. «Не, госпожо», каза момичето. «Но вие скоро ще се върнете, нали?» Темперанс прехапа устната си. «Опасявам се, че най-рано след месец или повече, ще гостуваме за по-дълго в една къща в провинцията». Мери кимна примирено. «Предполагам, че имате да вършите много неща сега, когато сте дама и вече не сте като нас». Темперанс трепна от думите на детето, а Уинтер усети как го обля студена вълна. Мери беше права. Светът на аристократите бе различен, отделен от обикновения свят, в който той и Мери живееха. Смесването на двата свята никога не се получаваше, и беше добре Уинтер да го запомни за следващата си среща с Лейди Бекинхол. Звезда, звезда, звезда. Няколко дни по-късно Изабел си мислеше, че съвременната мода в обзавеждането залагаше на пищността, но дори по тези стандарти лондонската къща на графа на Брайтмор надхвърляше всяка представа за лукс и граничеше с абсурдност. По край стените в големия салон на къщата се редяха колони от розов мрамор, завършващи с позлатени коринтски орнаменти. И те не бяха единствените позлатени неща тук. Стени, мебели, предмети и дори дъщерята на графа, Лейди Пенелопи Чадуик, изкряха в злато. Личното мнение на Изабел беше, че златният конец, който присъстваше обилно в бродериите по полата и корсажа на Лейди Пенелопи, изглеждаше абсурдно по време на следобеден чай, но от друга страна сякаш имаше логика в него. Какво друго да облече дъщерята на Мидас, ако не злато?
Мистер Мейкпис може и да е интелигентен човек, бавно каза леди Пенелъпи, така че да си проличи съмнението и умствените възможности на управителя на сиропиталището, но той не е подходящ сам да ръководи институция за деца и пеленачета. Мисля, че поне по тази точка всички сме съгласни по този въпрос. Изабел отхапа от една бисквита, но мислено се озадачи от тези думи. Дамското обединение в полза на дома за злочести пеленачета и подхвърлени деца се бе събрало на съвещание по спешност, като присъстваха всичките дами членки, които в момента бяха в града. Самата тя, леди Фиби Батън, леди Маргарет Ридинг, леди Пенелъпи, както и компаньонката на леди Пенелъпи, мис Артемис Грифс, която според Изабел трябваше да се счита за почетен член на дамското обединение, просто защото винаги идваше с леди Пенелъпи. Нямаше ги Темперанс Хантингтън, новата леди Кер, нейната свекърва леди Амилия Кер, както и леди Хирол, тъй като не бяха в града. Ако съдеше по израженията на лицата на останалите дами от обединението, мнението на леди Пенелъпи относно мистер Мейкпис не бе споделено от всички. Но тъй като леди Пенелъпи, освен че беше всеизвестна красавица, с теменужено сини очи, гарваново черна коса и т.н. Също така беше и легендарна наследница, не бяха много дамите, които биха се осмелили да предизвикат гнева й. А може би Изабел не бе преценила правилно наличието на смелост у събралите се дами. Хм. Леди Маргарет прочисти деликатно, но решително гърлото си. Тя бе дама с тъмна, вълниста кафява коса и приятно лице, която също така бе един от най-младите членове на обединението, бе по-възрастна единствено от леди Фиби, която технически още беше ученичка, но въпреки това изглежда притежаваше доста силен характер. Жалко е, че мистер Мейкпис вече не може да разчита на помощта на сестрите си в управлението на сиропиталището, но той го ръководи вече от доста години. Мисля, че ще се справи доста добре и сам. Пфу! Леди Пенелъпи издаде звук, който опасно напомняше изсумтяване. Теменужените й очи се разтвориха скептично и за малко да изскочат от орбитите си. Притесняваме не само липсата на женска рука в сиропиталището. Не може сериозно да вярвате, че мистер Мейкпис би могъл да представлява дома на всички социални мероприятия, на които ще трябва да присъства сега, след като ние, дами, станахме негови покровителки. Леди Маргарет изглеждаше обезпокоена. Ами. Сиропиталището вече има друг обществен статус заради дамското обединение. Мистер Мейкпис ще бъде канен на всякакви светски сбирки, на които поведението му ще се отразява и на нас като покровителки на дома. Ще има чайове, балове, възможно е дори музикални вечеринки. Леди Пенелъпи махна драматично с ръка и за малко да отсече носа на седящата до нея мис Грифс. Мис Грифс, една по-скоро обикновено изглеждаща млада жена, която почти не говореше, се стресна. Изабел тайничко подозираше, че мис Грифс бе задрямала, докато държеше глупавото малко куче на леди Пенелъпи в скута си. Не, продължи леди Пенелъпи. Този мъж е недодялан до невъзможност. Едва преди 3 дни той не благоволи да се появи за уговорената си среща с леди Бекинхол в новата сграда на сиропиталището, като дори не изпрати извинение. Можете ли да си представите? Изабел преглътна, беше леко развеселена от театралността на другата жена. Ако трябва да сме напълно справедливи, по това време в Сейнт Джайлс имаше бунтове. А самата тя пък беше заета да спасява един мистериозен, маскиран мъж, чието атлетично тяло я преследваше нощем в сънищата й. Изабел побърза да отпие от чая си. Да не предупредиш една дама е върхът на невъзпитанието със или без бунтове. Изабел свира мене и си взе още една кифличка. Тя смяташе, че наличието на бунт е достатъчно извинение, мистер Мейкпис изпрати извиненията си някъде на следващия ден, но нямаше намерение да спори с леди Пенелъпи. Мистер Мейкпис може и да вършеше отлично работата си като управител, но Изабел бе принудена да се съгласи, че появата му пред обществото щеше да бъде истинско бедствие. А и с предстоящото голямо откриване на новото сиропиталище се нуждаем от много по-изискан управител, каза леди Пенелъпи. Някой, който умее да разговаря с дама, без да я обиди. Някой, който може да застане редом с херцози и графове. Някой, който не е син на пивовар. При последната дума устата й се изкриви възмутено, сякаш пивоварите бяха цяло стъпало по-ниско от сводниците.
Призрака на Сейнт Джайлс сигурно би се чувствал съвсем на място да разговаря с херцози и графове, независимо от социалния си ранг, който криеше под маската си. Изабел изтласка от съзнанието си мислите за маскирания мъж и се опита отново да се съсредоточи върху разговора. Темперанс Хантингтън е сестра на мистер Мейкпис и съответно също е дете на пивовар. Да, потръпна Лейди Пенелъпи, но тя поне се омъжи успешно. Лейди Маргарет сви устни. Хе-ме, мистер Мейкпис едва ли може да превъзмогне недостатъците около обстоятелствата на своето раждане, но не виждам как бихме могли да му отнемем дума. Той е основан от баща му, от онзи същия пивовар. Сега той е управител на голямо, добре финансирано сиропиталище. Сиропиталище, което несъмнено в бъдеще ще расте както по размер, така и по престиж. Сиропиталище, с което са свързани имената на всички нас. След по-малко от 2 седмици той ще трябва да присъства на големия бал, организиран от херцогинята на Арлингтън. Можете ли да си представите какво ще стане още щом херцогинята на Арлингтън попита мистер Мейкпис за децата от дома? Повдигна едната си вежда Лейди Пенелъпи. Най-вероятно ще я заплюе. Е, едва ли чак ще я заплюе, възпротиви се Изабел. Но може би ще я пореже. За съжаление, Лейди Пенелъпи беше права. Тъй като всяка от тях бе дарила пари на сиропиталището, сега мистер Мейкпис като негов управител щеше да бъде важна фигура в лондонското общество. Трябваше да се научи да плува възпитано в понякога опасните води на висшето общество. Като лице на сиропиталището, с разрастването му може би дори щеше да му се наложи да убеждава и други да дарят пари или да подкрепят дома по друг начин, да работи за подобряване на престижа му. Само че в момента мистер Мейкпис бе напълно неподготвен, за която и да е отгоре изброените задачи. Аз мога да го науча, внезапно се обади Лейди Фиби. Всички глави се извърнаха към момичето. Тя беше пълничко девойче на около 17-18 години с светло кафява коса и сладко личице. Трябваше да е в разгара на приготовленията за първия си сезон, но Изабел подозираше, че бедното момиче изобщо нямаше да има сезон. Тя носеше кръгли очила, но дори зад тях очите й бяха присвити. Лейди Фиби бе почти сляпа и въпреки това тя вирна брадичката си. Аз мога да помогна на мистер Мейкпис. Знам, че мога. Сигурна съм, че е така, скъпа, каза Изабел. Но би било доста неуместно за джентълмен, който е ерген, какъвто е мистер Мейкпис, да бъде обучаван от девойка. Лейди Маргарет бе отворила уста, за да каже нещо, но замълча при думите на Изабел. Лейди Маргарет също не бе омъжена. Идеята обаче е добра, окупити се Лейди Маргарет. Мистер Мейкпис е интелигентен мъж. Ако някой му изтъкне предимствата на това да се научи как да се държи във висшето общество, убедена съм, че той би се заел да стане по-изискан. Тя погледна към Лейди Пенелъпи, която само повдигна вежди начупено се отпусна назад на стола си. Мис Грифс стоеше, втренчила поглед в малкото куче в скута си. Като компаньонка на Лейди Пенелъпи, за нея би било същинско самоубийство да изрази несъгласие. Погледът на Лейди Маргарет се премести към Изабел. Устните й се извиха в палава усмивка. Нуждаем се от дама, която вече не е девойка. Дама, която е напълно наясно с изискуемото поведение в обществото и тънкостите му. Дама с достатъчно хладнокръвие, за да шлифова мистер Мейкпис и да го превърне в диаманта, който всички знаем, че той е. О, мили Боже! Звезда, звезда, звезда! 3 дни по-късно Уинтер Мейкпис внимателно слизаше по широкото мраморно стълбище на новата сграда на дома за злочести пеленачета и подхвърлени деца. То нямаше нищо общо с разнебитените голи дървени стъпала в старата им сграда, но хлъзгавият мрамор беше опасно препятствие за мъж, който използваше бастун, за да пристъпва с все още неизлекувания си десен крак. Иха! Обзалагам се, че този парапет ще бъде страхотна пързалка, непредпазливо се изпусна Джозеф Тинбокс. Явно момчето осъзна грешката си в мига, в който думите изскочиха от устата му, защото обърна сериозното си, невинно луничаво лице към Уинтер и додаде. Разбира се, аз никога не бих сторил подобно нещо. Да, би било доста неразумно. На ум Уинтер си отбеляза, че следващия път, когато говори пред всички деца в сиропиталището, трябва да добави и предупреждение да не се пързалят по парапета. Сър, ето къде сте били. Нел Джонс, дясната ръка на Уинтер, се появи в основата на стълбите, като изглеждаше смутена.
Имате посетител в салона, а не знам дали са ни останали мафини. Има няколко сладки бисквити от онзи ден, но се опасявам, че са твърди, а Алис не може да намери захарта за чая. Бисквитите ще свършат работа, Нел, успокояващо каза Уинтер. Аз така или иначе не пия чая си с захар. Да, но леди Бекинхол може и да иска, изтъкна Нел и дух нападнали е над очите и руски чур. Уинтер замря на място, като в същото време сърцето му ускори ритъма си. Леди Бекинхол. Дошла е заедно с камериерката си, прошепна Нел, сякаш дамата можеше да я чуе от другия край на коридора и през стените. И носи обсипани с скъпоценности катарами на обувките си, камериерката, а не леди Бекинхол. Нел изглеждаше обзета от страхопочитание. Уинтер потисна въздишката си, въпреки че мускулите му се стегнаха в очакване. Тялото му може и да очакваше с нетърпение срещата си с дамата, но този рефлекс беше неволен. Точно днес нямаше нужда от усложненията, които водеха със себе си леди Бекинхол и нейният прекомерно любопитен характер. Изпрати чай и каквито бисквити има, каза той на Нел. Но захарта. Аз ще се оправя, каза твърдо той и погледна Нел право в разтревожените очи. Не се притеснява и толкова. Тя е само една жена. Жена с доста изискана камериерка, измърмори Нел и се извърна към задната част на къщата и към кухнята. Нел, извика я Уинтер, като си спомни причината изобщо да слезе, пристигнаха ли новите момичета? Не, сър. Какво? Сутринта беше получил съобщение за две осиротели сестри на по 5 години, които просят за храна на Хоклейн, което не бе далеч от дома. Уинтер веднага бе изпратил единствения мъж-слуга, Томи, да доведе децата. Защо? Не освира мене. Томи каза, че когато отишъл на Хоклейн, там ги нямало. Уинтер се намръщи, притеснен от новината. Миналата седмица беше отишъл да прибере едно 7-годишно момиченце, изоставено в църквата Сейнт Джайлс и кратко не Дъфилдс. Само че когато беше стигнал на място, детето необяснимо как бе изчезнало. Сводниците из Сейнт Джайлс често си търсеха момичета, но тези деца бяха изчезнали минути, след като Уинтер бе разбрал, че са на улицата. А това бе невероятно бърза реакция дори и за най-алчните сводници. Защо му беше на някой да? Някой подръпна Уинтер за пълтото. Той сведе поглед и видя срещу себе си кафявите очи на Джозеф Тинбокс, които се бяха разширили в няма молба. Сър, моля ви, нека дойда с вас, за да видя дамата и камериерката й. Никога преди не съм виждал катарами с скъпоценности. Ела. Вече бяха стигнали до долния етаж и Уинтер дискретно подпря бастуна си в един ъгъл, след което сложи длан върху рамото на момчето. Надяваше се така да изглежда по-малко подозрително. Последното, от което се нуждаеше, беше леди Бекинхол да осъзнае, че куца със същия крак, в който беше ранен и призрака. Уинтер се усмихна на Джозеф. Ти ще си ми патерицата. Джозеф му отвърна с широка усмивка, от която лицето на детето придоби ангелски вид, а в гърдите на Уинтер се зароди доста неуместно топло чувство. Като управител на дома той не биваше да има любимци сред децата. Трябваше да гледа на всичките 28 от тях еднакво и безпристрастно. Неговият баща беше ръководил сиропиталището по този начин, едновременно с благост и дистанцираност. Но на Уинтер му се налагаше почти ежедневно да води борба с себе си, за да следва примера на баща си. Стисна рамото на момчето. И да се държиш възпитано, Джозеф Тинбокс звезда. Звезда от английски, Тинбокс, тенекия на кутия. Б. П. Р. Да, сър, каза Джозеф и придаде на лицето си изражение, което вероятно си мислеше, че е на смиреност, но според Уинтер пакостливостта на детето само си пролича още повече. Уинтер изправи рамене и отпусна тежестта си и на двата си крака, пренебрегвайки болката, която прониза дясното му бедро. Отвори вратата към салона. Когато я зърна вътре в стаята, сякаш бърз, хладен повей премина през тялото му, забързвайки кръвта му, карайки всичките му сетива да застанат на штрек, осъзнавайки с цялото си същество, че той бе мъж, а тя жена. Леди Бекинхол се извърна, когато го чу да влиза. Беше облечена с тъмно-червена рокля, като деликатни пластове дантела се спускаха от ръкавите и край лактите й. Кръглото и изрязано деколте бе поръбено с същата дантела, сякаш за да постави в рамка кремавата й груд. Още дантела обрамчваше фриволното парче плат, което и служеше за шапка, кацнала върху блестящата й махагонова коса. Мистер Мейкпис. Миледи.
Той внимателно прекоси стаята, като дланта му продължаваше да е върху рамото на Джозеф. Тя му протегна ръка, като без съмнение очакваше той да се наведе над нея и да целуне пръстите й, но той нямаше да стори подобно нещо. Вместо това стисна ръката и усети лекия шок, който премина през нея, когато я разтърси, след което бързо я пусна. На какво дължим честта на посещението ви? Нима сте забравили за обещанието си да ме разведете из новата сграда, мистер Мейкпис? Тя разтвори очи подигравателно. За да компенсирате провалената ни уговорка от миналата седмица? Той потисна една въздишка. Камериерката на Лейди Бекинхол стоеше зад нея и Нел никак не грешеше. Момичето бе облечено прекалено пищно, като дентелите и дали не бяха дори по-скъпи от тези на господарката й. Джозеф бе наклонил глава на една страна и леко се бе навел напред изпод хватката на Уинтер, вероятно в опит да зърне прословутите катарами. Отново трябва да ви се извиня, че не успях да дойда на срещата ни миналата седмица, каза Уинтер. Лейди Бекинхол наклони глава и от движението перлите в формата на сълза, които носеше като обици, се разлюляха. Чух, че сте били нападнат от тълпата. Още преди да успее да й отговори, Джозеф ентусиазирано се намеси. Мистер Мейкпис за малко да бъде смазан. Прекара почти цялата минала седмица на легло. Стана чак когато се преместихме в този нов дом. Заинтригувана, Лейди Бекинхол повдигна вежди. Нима. Нямах представа, че сте ранен толкова сериозно, мистер Мейкпис. Той я погледна право в очите, като се опита да изглежда достатъчно самоуверен, въпреки че пулсът му препускаше. Тази жена не бе глупачка. Джозеф преувеличава. Но. Джозеф обидено се опита да протестира, но Уинтер го потупа по рамото и след това премести ръката си върху облегалката на канапето. Тичай в кухнята и провери дали Нел е готова с чая. Моля те, Джозеф Тинбокс. Лицето на момчето помръкна, но Уинтер го изгледа строго. Всеки признак на слабост от негова страна щеше да позволи на момчето да се измъкне и да не изпълни нареждането. Драматично отпускайки рамене, Джозеф се извърна и тръгна към вратата. Уинтер погледна Лейди Бекинхол. Опасявам се, че още не сме се настанили съвсем в новия си дом, но ако дойдете следващата седмица с удоволствие ще ви разведа наоколо. Дамата кимна и най-накрая, слава богу. Седна на едно кресло. Уинтер се отпусна на канапенцето, като запази каменно изражение дори когато дясното му бедро изпротестира от движението. Камериерката се оттегли на един стол в другия край на стаята и се загледа безцелно през прозореца. Благодаря ви, мистер Мейкпис, отвърна Лейди Бекинхол с гърления си глас. Очаквам с нетърпение да ме разведете, но това не е единствената цел на днешното ми посещение. Той повдигна вежди с ням въпрос, като се опита да не показва нетърпението си. Нямаше време да си играе на гатанки. Не само, че имаше работа за вършене, но също така всяка минута, прекарана в нейно присъствие, увеличаваше опасността тя да направи връзка между него и призрака. Колкото по-бързо дамата се махнеше от дома му, толкова по-добре. Тя му се усмихна бързо и опустошително. Балът на херцогинята на Арлингтън е следващата седмица. Да. И ние, дамското обединение, се надяваме, че ще присъствате, за да представлявате сиропиталището. Той кимна отсечено. Вече съобщих на Лейди Хирол, че по нейна молба ще присъствам, въпреки че честно казано, не виждам необходимостта от това. Също така, той погледна към вратата, която се отвори и в стаята влезе Нел заедно с две от момичетата, носещи чая, не разбирам какъв е вашият интерес по този въпрос. О, моят интерес е от доста лично естество, бавно изрече Лейди Бекинхол. Той бързо се извърна обратно към нея. По устните й играеше лека усмивка, чувствена, лукава и доста закачлива. Уинтер присви очи и застана на штрек. Сините очи на Лейди Бекинхол заиграха. Бях избрана да ви обуча на добри обноски. Трета глава. Изабел наблюдаваше Уинтер Мейкпис, който бавно примигна при новината, която му съобщи. Това бе единствената му реакция, но тя говореше достатъчно, като се имаше предвид, че идваше от мъж, пред който каменните статуи изглеждаха по-живи. Моля. Попита вежливо той с ниския си, бавен говор. Според Изабел мистер Мейкпис можеше и да се нарече красив мъж, но само ако човек пренебрегнеше строгото му държание.
Лицето му имаше доста приятни черти, с силна брадичка, прав нос, стегнати устни, само че тя не го бе виждала често да се усмихва, както и никога да се смее. Тъмнокафявата му коса бе хваната отзад простичко, без кадрене или пудра и той винаги се обличаше изцяло в черно или кафяво. Създаваше впечатление за човек, който е много по-възрастен, макар истинската му възраст едва ли надхвърляше 30 години. Той седеше привидно отпуснат на канапето, но тя не бе пропуснала лекото му накуцване, когато влезе в стаята, нито мимолетното му раздразнение, пробягало по лицето му, когато момчето спомена нараняването му. За момент Изабел си спомни за призрака и как бе изглеждал там, лежейки на леглото в синята и стая, гол, мускулест и опасно секси. За разлика от него Уинтър Мейкпис несъмнено притежаваше лишеното от мускули тяло на човек на науката. Гърдите му сигурно бяха кокалести, а ръцете му тънки и издължени като вретено. Защо тогава изобщо в главата й се въртяха мисли за голото тяло на мистър Мейкпис? Изабел се наведе към сервиза за чай. Ми Джонс и другите прислужнички бяха разтоварили подносите, но стояха нерешително, местейки широко разтворените си очи между нея и мистър Мейкпис. Да налея ли? Тя видя как един мускул се стегна на брадичката му. Погледът му скочи към прислужничките и изражението му леко се смекчи. Благодаря ти, Нел. Това е всичко. Нел му хвърли многозначителен поглед, докато излизаше, но вниманието на мистър Мейкпис отново бе насочено към Изабел. Той изчака, докато вратата се затвори след прислужничките. Обяснете ми, ако обичате. О, Боже, въздъхна Изабел, докато наливаше първата чаша чай. Изглежда няма никаква захар. Да повикам ли отново прислугата? Тя му се усмихна мило. Но явно мистър Мейкпис бе неподатлив на нейните усмивки. Нямаме захар. Ще трябва да пиете така чая си. А сега, какво? Много жалко, обожавам да има захар в чая ми. Изабел направи разочарована физиономия и бе възнаградена, когато видя, че мистър Мейкпис стисна устни. Наистина не беше хубаво от нейна страна, но поради някаква причина безкрайно я забавляваше да дразни този мъж. Да го иронизира и да му се надсмива. Той бе така сериозен, толкова ужасно сдържан. Може би просто не изпитваше никакви емоции, които да трябва да сдържа, но някак си Изабел се съмняваше в това. Не, тя знаеше дълбоко в сърцето си, че някъде под гранитната му обвивка ври вулкан. И ако той някога избухнеше, искаше да е там и да види експлозията. Лейди Бекинхол, много меко изкръцна с зъби мистър Мейкпис, съжалявам за липсата на захар за вашия чай, но бих оценил високо, ако обясните по-раншните си думи. Веднага. О, разбира се. Изабел му подаде чашата с чай и заговори, докато наливаше на себе си. Дамското ни обединение решихме, че вие... Ах, бихте имали полза от някои уроци подържане в обществото. Не е нещо кой знае какво всъщност, махна пренебрежително тя с ръка, докато сядаше на канапето с собствената си чаша в ръка, просто няколко. Не. Урока. Изабел примигна и повдигна вежди. Около устата на мистър Мейкпис се бе образувала лека бръчка, която у всеки друг мъж би се изразила в истинска ярост. Моля. Казах не. Той остави чашата си недокосната. Нямам нито времето, нито желанието да се занимавам с уроци по държане в обществото. Много съжалявам, но... Не звучите като да съжалявате, изтъкна Изабел. Дори с поведението си доказвате онова, което имам предвид, мистър Мейкпис. Изпитвате удоволствие да потискате емоциите си, но не се и опитвате да скриете презрението си спрямо една дама. За секунда той остана загледан в нея, с леко притворени тъмни очи, и тя се зачуди за какво ли мислеше. След това наклони глава. Много съжалявам, ако съм ви накарал да си помислите, че ви презирам, милейди. В името на честа ми, това не е така, напротив. Но не виждам нуждата от вашите така наречени уроци по държане в обществото. И така разполагам с ограничено време. Със сигурност ще се съгласите, че е по-добре да го прекарам в управление на дома, вместо да се обучавам как да лаская аристократи. Ами ако думът и препитанието ви зависят от ласкаенето на тези аристократи? Правите му вежди се събраха. Какво имате предвид? Изабел отпи малка глътчица от чая си, въпреки че беше горчив без обичайната и захар, и се опита да подреди мислите си. Той беше инат и ако тя не успееше да го накара да разбере сериозността на ситуацията, Изабел се опасяваше,
че мистър Мейкпис просто щеше да отхвърли помощта й, а тогава щеше да загуби поста си. Уинтер Мейкпис се справяше отлично с задачата да прикрива чувствата си, но Изабел много добре знаеше колко важен е домът за него. Освен това не й се струваше правилно той да понесе загубата на делото на своя живот и на живота на семейството си само защото беше груб, кисел и лишен от чувство за хумор мъж. Затова Изабел остави чайната си чаша и се усмихна на мистер Мейкпис с най-хубавата си усмивка, онази, заради която не едно конте се беше препъвало в собствените си крака в балната зала. Съдейки по изражението на мистер Мейкпис обаче, тя можеше със същия успех да му е поднесла и вмириса на риба с неясен произход. Изабел въздъхна мислено и каза на глас. Сега, след като сиропиталището е покровителствено от дами като Леди Хироу, двете Леди Кер и Леди Пенелъпи, разбирате колко е важно присъствието на различни събития, организирани от висшето общество, нали? Той кимна така незабележимо, че движението може и да се дължеше на някой мускулен спазъм. Но Изабел реши да го приеме за знак на съгласие. В такъв случай сигурно разбирате и необходимостта да се представите по подходящ начин пред това общество. Всяко нещо, което направите, всяко ваше движение, всичко, което кажете, ще се отрази не само върху вас, но и върху дома, и съответно на неговите покровителки. Той се размърда нетърпеливо. Опасявате се, че ще ви изложа. Опасявам се, каза тя, докато се чудеше коя захароса на бисквита да си вземе, че ще изгубите дома. Той остана притихнал за миг и ако ставаше дума за който и да било друг мъж, Изабел би си помислила, че е зашеметен. Какво имате предвид? Попита той много внимателно. Имам предвид, че рискувате или да изгубите поста си на управител на дома, или покровителките му, или в най-лошия случай и двете. Тя свира мене и отхапа от бисквитата, която се оказа ужасно суха. Никоя дама от висшето общество не иска да я свързват с някой грубиянин. Ако не можете да се научите на някои възпитани маниери, или ще бъдете заменен от друг като управител, или ще изгубите покровителките си. Тя отпи от горчивия си чай, за да отмие сухотата, оставена от бисквитата, и се загледа в мистер Мейкпис на дръба на чашата си. Очите му бяха вперени право напред, лицето му беше напълно неподвижно, сякаш водеше някакъв вътрешен спор. След това я погледна в очите и тя се принуди да потисне ахването си. Почувства, сякаш я бе докоснал физически с силата на погледа си, и ефектът беше опияняващ. О, да, със сигурност този мъж притежаваше дълбини, изпълнени с емоции. Дали ги пускаше на свобода тези емоции, когато беше интимен с някоя жена? И защо изобщо през главата й минаваха подобни мисли за мистер Мейкпис? Той беше най-лишеният от чувственост мъж, когато познаваше. Почувства се толкова объркана от мислите си, че и отне секунда да осъзнае, че той проговори. Не. Мистер Мейкпис се надигна и вероятно несъзнателно ръката му потърка дясното му бедро. Опасявам се, че нямам нито времето, нито желанието да се уча на добри обноски от вас, милейди. И с тези резки думи той излезе от стаята. Звезда, звезда, звезда. Как бе успяла Леди Бекинхол да разтърси обичайната му сдържаност? Уинтер Мейкпис куцаше надолу по една уличка, докато последните лъчи на умиращото слънце отстъпваха над покривите на Сейнт Джайлс. Дори след онзи половин час, който по-рано прекара в компанията на тази дама, той все още не разбираше онова опасно привличане, което изпитваше към нея. Вярно е, че прояви голяма смелост, когато го спаси от тълпата. Тя обичаше фриволния флирт, но в същото време действията й бяха по-мили отколкото на повечето хора, без значение дали бедни или аристократи. Тя го заведе в дома си, превърза раните му и се погрижи за него със собствените си ръце. Показа една напълно неочаквана страна от характера си и ако беше дъщерята на някой обущар или месар, той може би щеше да се изкуши да разбере повече за онази част от същността й, която тя така добре прикриваше. Уинтер поклати глава. Само че Леди Бекинхол не беше дъщеря на месар. Той знаеше, със сигурност го знаеше, че тя не бе за него. И въпреки това, въпреки че постоянно си повтаряше, че трябва да стои по-надалеч от нея, той за малко да се съгласи с абсурдния и план да го обучава. Струваше му повече, отколкото би трябвало, да се откъсне от Леди Бекинхол. И в това просто нямаше никаква логика. Леди Бекинхол бе така далечна за него като вечерницата на небето. Тя бе родена сред богатство и с привилегии, докато той бе син на пивовар.
По никакъв начин не можеше да се нарече богат, а в миналото бе имало моменти, когато едва се бе задържал да не изпадне в пълна нищета. Тя живееше в най-добрата част на Лондон, район с широки, прави улици и изкрящ бял мрамор, докато той живееше тук. Уинтер прескочи една смръдлива локва и заобиколи една разпадаща се тухлена стена. Портата в стената бе разбита и широко отворена, скърцаше на вятъра. Уинтер влезе в тъмното гробище, което се простираше оттатък портата, като внимаваше да не се спъне в ниските, квадратни надгробни плочи, вкопани в земята. Това беше еврейското гробище и Уинтер знаеше, че ако бе през деня, щеше да успее да види надгробните надписи, изписани на смесица от иврит, английски и португалски, защото повечето евреи в Лондон бяха избягали именно от Португалия и жестоките и закони против онези, които не бяха християни. Нещо малко и черно избяга, когато Уинтер стигна до другия край на гробището, беше или котка, или много голям плъх. Тук стената беше ниска и той успя да се прехвърли през нея и да излезе на тесния проход от другата страна, като прехапа устни, за да не изохка от пробождащата го болка в кръка. Проходът водеше към друга малка уличка, където имаше бакалия. Над входа й се люлееше и скърцаше дървената табела на магазина. Беше в формата на грубо изрязана свещ звезда, но с каквато и боя да беше боядисан пламъка и самата свещ преди време, тя отдавна бе избеляла. Пред малкия магазин висеше един единствен фенер, чийто пламък трептеше несигурно. Звезда на английски за бакалия е използвана дума, която означава магазин за свещи. Исторически в магазините за свещи постепенно започват да се продават различни провизии и домакински стоки. Това бе последният признак на цивилизация, с който уличката можеше да се похвали. От магазина надолу никаква светлинка не смущаваше тъмните сенки. Само най-смелите, или най-безразсъдните, жители на Сейнт Джайлс се осмеляваха да навлязат в уличката след падането на нощта. Но той в крайна сметка не беше обикновен жител на Сейнт Джайлс, нали? Бутушите му отекнаха по рехавия кълдърън, докато мрачните сенки го погълнаха. Повечето хора биха взели фенер с себе си през нощта, но Уинтер от край време се чувстваше по-удобно да си проправя път само на лунна светлина. Разгонена котка измяука наблизо и получи отговор от също толкова шумен съперник. Нима бе така глупав като тези котараци? Позволявайки да бъде воден от аромата на една склонна да му се отдаде женска и от собствените си вродени животински инстинкти? Той разтърси глава и влезе в една покрита уличка, която повече приличаше на тунел. По стените се стичаше слузеста влага, а стъпките му отекваха от ниския свод. Пред него нещо, или някой, се раздвижи в мрака. Без да забавя крачка, Уинтер извади скрития под балтона си меч. Като цивилен гражданин не му беше разрешено да носи нито този, нито късия си меч, но още преди доста време той се бе примирил с някои необходими и заобикалящи закона действия. Понякога, в крайна сметка, беше въпрос на живот и смърт. Спотаилата се отпред сянка направи рязко движение, сякаш готвейки се да го нападне. Продължавайки да върви, Уинтер небрежно размаха меча си. Той си спомни отдавнашните думи на своя ментор, който казваше, че с дързостта на атаката си печелиш предимство. Крадецът размисли. Чу се шум от бързо отдалечаващи се стъпки и пътят пред Уинтер стана чист. Трябваше да почувства облекчение, че опасността намаля, опасността от евентуален сблъсък и евентуалната нужда да нарани другия човек. Вместо това Уинтер се опита да потисне вълната на раздразнение, смесена с разочарование, която го заля. В него пулсираше примитивният импулс да се бие, да усети стягането на мускулите си, възбудата от риска, задоволството от победата над противника. Уинтер замръзна на място, дишайки тихо в тъмнината на нощта, вслушвайки се в капенето на вонящата вода по стените на тунела. Аз не съм животно. Отчасти това бе предназначението на маската, да освободи част от по-примитивните му подтици. Внимателно. Контролирано. Само че тази вечер не носеше маската. Уинтер прибра меча. Покритата уличка го изведе на малък площад, който от всички страни бе заграден от високи сгради с висящи над главата балкони, които изглеждаха на ръба да се разпаднат и да рухнат върху всеки, осмелил се да застане под тях. Уинтер бързо прекоси площада и почука два пъти на една ниска приземна врата. Изчака и след това почука още веднъж. Чу стържещия шум от издърпването на резе и след това вратата се отвори.
Пред него се появи набръздено от времето лице, приличащо на страниците на някой молитвеник. Мистрес Звезда Медина, тихо каза Уинтер. Звезда от английски, мистрес, в съвременния английски 1. Любовница 2. Учителка 3. Господарка на положението, на дума. Исторически назад във вековете съкръщението за госпожа М.Р.С. идва от и се е произнасило мистрес. С него са наричани всички жени с по-високо социално положение, независимо дали са омъжени или не. Б. П.Р. Вместо да го поздрави, дребничката жена нетърпеливо го подкани да влезе. Уинтер се наведе, за да не се удари в горната част на рамката на вратата и пристъпи в уютната стая. В огнището пукаше огън, а от простряното над него на дървена рамка пренеса издигаше пара. Точно пред огнището имаше ниско столче и малка маса, а наоколо бяха запалени лоени свещи. Върху масичката бяха занаят чинските инструменти на мистрес Медина – ножици, креда, кърфици, игли и конец. «Тъкмо го завърших», каза тя, като затвори вратата за доинтерия за лости. Накуцвайки, отиде при леглото и вдигна оттам проснатата отгоре туника. По плата се редуваха черни и червени ромбове. «Хората виждат само външната страна», казваше менторът му. «Дай им един показен костюм, маска и качулка и те ще се закълнат, че са видали призрак в нощта, без изобщо да забележат мъжа отдолу». Уинтер отиде при възрастната жена и опипа ръкава. «Както винаги сте свършили отлична работа, мистрес Медина». Тя се навъси на похвалата му. «Грижете се по-добре за него този път. Не знам дали ще мога да ви ушия друг. Очите ми си заминават». Тя посочи с брадичка към лоените свещи, от които се виеше пушек. «Дори с всичките тези свещи, през половината време не виждам къде да набуда плата». «Съжалявам да го чуя», каза Уинтер и наистина го мислеше. Сега видя, че клепачите й бяха зачервени, а очите й сълзяха. «Имате ли друг начин, по който да си изкарвате прехраната?» Тя свира мене. «Мога да се пробвам да се хвана като готвачка. Преди правех доста добър пай». «Така е», нежно отвърна Уинтер. «Спомням си пая ви». «Ай, аз си спомням кога ви уших първия от тези», меко каза тя и погали тесните панталони, които вървяха с туниката. «Тогава бяхте само един треперещ от студ хлапак. Никога не бих повярвала, че ще успеете даже да държите в ръка тези мечове, но сър Стенли се кълнеше, че сте най-схватливият ученик, който някога е имал». Въгълчето на устата й се появи лека, изпълнена с носталгия усмивка. Уинтер се зачуди, и то не за пръв път, дали дребничката шивачка някога е била нещо повече за неговия ментор, сър Стенли Гилпин, освен обикновена прислужница. Погледът й внезапно се изостри. «Поналяхте фигурата от тогава, нали? И станахте по-твърд?» Уинтер повдигна вежди. «Това беше преди 9 години», меко каза той. «Нима едно момче на 17 може да бъде същото като мъж на 26. Тя изсумтя и започна да опакова новия му костюм. «Това не знам, но понякога се чудя дали сър Стенли знаеше какво точно прави, като ви връчва тези мечове и маската. Не одобрявате ли онова, което върша?» Тя махна нетърпеливо с ръка. «Не се опитвайте да ме хванете натясно с разни доводи. Онова, което знам, е, че не е нормално мъж да прекарва времето си, обикаляйки улиците на Сейнт Джайлс и превръщайки проблемите на другите в собствени. Нима бихте предпочели да подминавам нуждаещите се от помощ?» Попита той с любопитство. Тя рязко се извърна към него и го прикова с погледа си. Очите й може и да бяха съсипани от шиене на слаба светлина, но погледът й бе все така остър. «Видях разкъсаното от ножа по стария ви чифт легинси, които ми донесохте, както и засъхналата кръв по ръбовете. Раната, която се крие под бричовете ви, сигурно е ужасна». Леко развеселен, той поклати глава. «Аз съм млад и силен. Раните ми бързо зарастват. Този път». Тя натика в ръцете му вързопа с костюма. «Какво ще правите, когато ви ранят по-дълбоко? По-сериозно? Не сте безсмъртен, независимо от това, какво ви е казвал сър Стенли, Уинтер Мейкпис». «Благодаря ви, мистрес Медина». Той взе дрехите и извади от джоба си малка кесия, в нея бе по-голямата част от парите, които бе успял да спести, откакто сиропиталището бе имало късмета да се здобие с покровителки. «Минете към дома утре сутрин. Мисля, че сега, с новата сграда, имаме нужда от готвачка. А междувременно ще имам предвид напътствията ви». Хе-ме. Тя взе кесията и намръщено му отключи вратата.
Когато минаваше покрай нея, Уинтер я чуда казва сърдито: «Пазете се, мистер Мейкпис. Сейнт Джайлс се нуждае от вас. Лека нощ!» Той се уви в балтона си и потъна в студения мрак. Ако беше облечен с шутовския си костюм, би могъл да се впусне в търсене на чужди проблеми още сега и да се изгуби на среднощта и опасността. При тази мисъл Уинтер раздразнено свира мене. Мускулите му изгаряха от желание да развъртят меча или да нанесат удар. Почти седмица бе останал на легло, за да позволи на крака си да се оправи, и вече беше почти напълно готов да се спусне към мръсните стени, ограждащи малкия затворен площад. Утре вечер, обеща си той. Утре е достатъчно скоро, за да намери някого, на когото да помогне. За да намери някого, с когото да се бие. Тази мисъл го изненада. Винаги се бе считал за миролюбив човек, независимо от нощните си подвизи. Той се превъплъщаваше в призрака на Сейнт Джайлс, за да поправи неправдата. За да помага на онези, неспособни сами да си помогнат. Нали? Поклати глава. Естествено, че беше така. Сейнт Джайлс бе една ридаеща човешка рана. Тук идваха онези, които бяха прекалено бедни, за да отидат другаде. Проститутките, крадците, поробените от джина. Всички отрепки на Лондон. А с тях идваха и проблемите, изнасилвания и грабежи, глад и нужда, изоставяне и отчаяние. Отдавна бе осъзнал, че денят не е достатъчен, за да помага на всички мизерници в Сейнт Джайлс, затова се бе впуснал в нощта. Някои неправди се нуждаеха от нещо повече от добри намерения и молитва, за да се поправят. На някой можеше да се помогне само с острието на меча. Уинтер зави зад един ъгъл и се озова на една малко по-широка улица, където стресна някакъв малък помияр, който беше само кожа и кости и приличаше на нещо като териер. Кучето изквича веднъж и се сниши обратно върху купчината парцали, върху която лежеше. Уинтер подмина животното, но нещо го накара да спре. Може би усети някакво движение или миризма, които не идваха от кучето. А може би бе просто пръстът на провидението. Независимо от причината, Уинтер се извърна и отново погледна към купчината парцали. Нещо бледо лежеше върху тъмната козина на кучето, подобно на екзотична морска звезда, изхвърлена от вълните на сушата. Беше детска ръчичка. Уинтер се наведе и повдигна едната черга, без да обръща внимание на несигурното ръмжене, което се надигна от слабичките гърди на кучето. Едно оплашено личице се отдръпна назад от него, очичките бяха широко разтворени и го гледаха втренчено, а устичката се беше изкривила от ужас. Той клекна, за да не изглежда толкова заплашително за детето. «Няма да те нараня, дете. Самичко ли си?» Малкото същество обаче сякаш бе прекалено стреснато, за да говори. «Ела, знам едно топло, сигурно място». Уинтер внимателно повдигна детето, както бе увито в парцалите, без да обръща внимание на немощните му опити да го отблъсне. Господ знаеше какво бе накарало детето да бъде толкова оплашено, но Уинтер не можеше просто да го остави тук да измръзне до смърт. Кучето се изтърколи от парцалите и тупна на улицата с скимтене. Детето прошепна нещо и протегна умоляваща ръчичка към помияра. Уинтер направи знак с брадичка към кучето. Тогава най-добре и ти да дойдеш с нас. И без да поглежда повече към помияра, той продължи пътя си към сиропиталището. Кучето може би щеше да го последва, а може би не, но във всеки случай не за него се притесняваше Уинтер. А за детето? Усещаше как малкото му телце се тресе в обятията му, не бе сигурен дали е от студ или от страх. Половин час по-късно пред него се показа новата сграда на дома за злочести пеленачета и подхвърлени деца. Тя бе изградена от обикновени тухли, но въпреки това изпъкваше на фона на заобикалящите я къщи, като сияе лъч на надеждата. Уинтер залитна при тази мисъл. Какво щеше да прави, ако Лейди Бекинхол се окажеше права и той бъдеше прогонен от дома? Нямаше никаква идея, домът, както и да помага на децата в него бяха единствените неща, които някога го бяха интересували. Без тях животът му не струваше нищо. Уинтер прогони тези мисли и продължи да върви. Детето трябваше да бъде прибрано на топло. Домът имаше до някъде импозантен преден вход с широко стълбище, но Уинтер предпочете да влезе през по-лесно достъпния слугински вход отзад. Господ да ви закриля, сър. Алис, една от прислужничките, възкликна, когато Уинтер влезе. Слугинският вход водеше към кухнята, а Алис явно се наслаждаваше на чаша чай преди лягане, седнала на кухненската маса. Не знаех, че сте навън толкова късно, мистер Мейкпис.
Алис, моля те, налей една чаша чай с много мляко и захар, нареди Уинтер, като занесе детето до огнището. Махай се. Уинтер се извърна при грубите думи на Алис и видя, че тя се опитва да изгони обратно навън клющавия помияр. Детето изхленчи нещастно. Няма нищо, Алис, каза той. Кучето може да остане. Но то е смръдливо, мръсно псе, измърмори Алис и в гласа й прозвуча възмущение. Да, виждам, сухо отвърна Уинтер. Кучето се бе примъкнало към огъня, очевидно разкъсвано между желанието си да остане близо до детето и да избяга надалеч от тези непознати хора. От сплъстената му козина се разнесе миризма на развалена риба. Ето, дръжте. Алис подаде на Уинтер чая с мляко и се загледа в него, докато той задържа чашата, така че детето да може да отпие от нея въпреки треперещите си ръчички. Бедното дребосъче. Така е, прошепна Уинтер. Той отмести сплъстената коса от мръсното личице. Детето изглеждаше на 4 или 5, а може би беше и по-голямо, много деца в Сейнт Джайлс бяха твърде дребни за възрастта си. Кучето въздъхна и се отпусна в ъгъла край огнището. Клепачите на детето тежаха от умора. Уинтер се опита колкото може по-нежно да го развие от парцалите. Пред очите му се показаха слабичките гърди на детето, посинели от студ и си спъкнали ребра. Алис, донеси да стоплим едно одеяло край огъня, тихо помоли Уинтер. Трябва да се изкъпе, прошепна прислужницата, когато се върна с одеялото. Да, каза Уинтер. Но за тази вечер му стига толкова. Утре сутрин можем да го изкъпим като хората. Стига да оцелееше до сутринта. Уинтер свали и последната дрипа от тялото на детето и спря с вдигнати вежди. Мисля, че е най-добре ти да довършиш, Алис. Сър. Той уви спящото детето в топлото одеяло и се обърна към прислужницата. Момиченце е. Звезда, звезда, звезда. Когато същата вечер Лейди Маргарет Рединг, или Мекс, както я наричаха близките й хора, пристъпи в балната зала на Лейди Лангтън, тя нарочно не се огледа с нетърпение. Познаваше повечето от онези, които бяха на бала, каймакът на лондонското общество, включително брат и Томас и жена му. Имаше видни членове на парламента, влиятелни омъжени дами, както и несъмнено някоя и друга дама или джентълмен с леко предизвикателно поведение. Това бяха хората, с които общуваше от самия си дебют в обществото преди 5 години, те бяха обичайните гости на подобни балове. Но това не бе единствената причина, поради която не се огледа наоколо. Не, много по-дискретно беше да не зяпа след него като някоя оглупяла от любов доячка. Още не беше готова да позволи на останалите, включително и на брат си, да разберат за връзката им. За момента отношенията им бяха сладка тайна, която тя криеше в пазвата си. Когато обявеха, че са обвързани един с друг, тайната й вече щеше да е публична собственост. А тя го желаеше само за себе си поне още мъничко. И третата причина защо не се вгледа по-внимателно в тълпата. О, тя бе най-прозаичната от всички, всеки път. Когато го зърнеше за първи път, усещането бе така прекрасно. Неизменно я изпълваше с трепет. Нещо в стомаха й пърхаше, главата й се замайваше, коленете й омекваха. Мекс се изкикоти. Това описание караше мистер Роджер Фрейзър Бърнсби да звучи като настинка. Виждам, че днес си в добро разположение на духа, Маргарет, един хубав мъжки глас измърмори зад гърба й. Тя се обърна и видя, че по-големият й брат Томас я гледа усмихнат. А това бе така необичайно. До неотдавна, всъщност до, преди да се ожени за небезизвестната Лавиния Тейт през миналия декември, Томас никога не си бе правил труда да й се усмихва. Или поне не искрено. Защото той естествено винаги носеше под ръка дежурната си усмивка за предобществото. Като виден член на парламента и бидейки маркизът на Мандевил, Томас винаги държеше сметка за имиджа си пред околните. Но откакто Лавиния се превърна в част от семейство Рединг, Томас се бе променил. Всъщност беше щастлив, осъзна Мекс. Щом любовта можеше да предизвика вълнение от толкова скован мъж като по-големия и брат, що ли за чудеса можеше да стори с обикновените му събратя? О, Лавиния тук ли е вече? Попита Мекс също с усмивка. Томас примигна, сякаш се изненада от ентусиазма в гласа й, и отвърна предпазливо. Да, тази вечер придружих Лейди Мандевил на бала. Хе-ме. Е, очевидно силата на любовта стигаше само до тук в подобен тежък случай като брати. Добре. Надявах се да си поговоря с нея. Мекс си придаде по-смирен вид. Ще трябва да я потърсиш тогава.
Лавиния не може да си намери място, откакто разбра за историята си с бягалия пират, и в мига, в който влязохме през парадния вход, се втурна да търси дружките си, за да поклюкарстват. Докато пътувахме насам, ме информира най-детайлно за изгорелия труп. Доста отвратително, наистина, изобщо не е нещо, от което една дама би трябвало да се интересува, смръщи се Томас. Не за пръв път Мекс изпита съчувствие към снаха си. Строго погледнато, не беше редно една дама да се интересува от изгорели до неузнаваемост пирати, но пък беше ужасно трудно човек да се въздържи и да не се интересува. Почти всички в Лондон говорят за това, както за пирата, така и за призрака на... Гласът на Мекс заглъхна, когато внезапно целият и интерес към разговора с брати изчезна. Най-накрая беше зърнала Роджер и точно като по часовник коленете й омекнаха. Стоеше заедно с група джентълмени и главата му бе отметната назад, докато се смееше, излагайки на показ силния си, загорял на слънцето врат. Роджер не можеше да се нарече красив в традиционния смисъл на думата. Лицето му бе твърде широко, носът му твърде сплеснат. Но очите му бяха в топло кафяво, а усмивката му бе заразителна. И когато насочеше тази усмивка към нея, ами, целият свят сякаш изчезваше около нея. Вечеринка или бал, или нещо подобно. Очаквам да присъстваш, говореше и тихо Томас. Мекс леко се стресна. Нямаше идея за какво нещо подобно приказваше той, но със сигурност по-късно щеше да научи. Разбира се. С удоволствие. Добре, добре, отвърна доста неясно Томас. Тогава и майка ще бъде в града. Много жалко, че Грифин и Хирол забегнаха в провинцията. Не е най-подходящото време, точно по средата на сезона. Аха. Роджер разговаряше с трима джентълмени, за които Мекс знаеше, че са негови близки приятели, лорд Дарк, мистър Чарлз Симор и графа на Кършол. За съжаление обаче тя не ги познаваше добре и затова се смущаваше да е покрай тях. А и лорд Дарк на всичкото отгоре беше прочуд женкар. Само да можеше да улови погледа на Роджер, може би щеше да успее да му даде знак да се срещнат в градината. Една фигура в куприна в цвят на слива и бродерия в златно и сребърно препречи погледа й. О, леди Маргарет, такова облегчение, че ви виждам тук. Леди Пенелъпи говореше на Мекс, но пърхаше смигли по порока на Томас. Застаналата до нея мис Грифс се усмихна срамежливо на Мекс, трябва да разговарям с вас относно мистър Мейкпис. Мейкпис? Томас се навъси. Кой е този момък, Мекс? Мекс тръгна, да му отговаря, но леди Пенелъпи вече се беше впуснала в обяснения. Той е управителят на дома за злочести пеленачета и подхвърлени деца, милорд. Или може би е по-правилно да кажа настоящия управител, защото ако трябва да съм напълно искрена, дълбоко се съмнявам в качествата на мистър Мейкпис да продължи да заема този пост. Смятам, че само да намерим някой по-възпитан управител, това ще е огромна стъпка в правилната посока за дума. Томас изглеждаше едновременно объркан и отекчен от това обстоятелствено обяснение, но Мекс нямаше намерение да го подмине. Мистър Мейкпис може и да беше почти същият сухар като Томас, но той бе посветил целия си живот на дума. Срамота беше да се позволи на грубиянка като леди Пенелъпи да му отнеме всичко постигнато. Мекс се усмихна сладко. Нали определихме леди Бекинхол за учителка на мистър Мейкпис по добри обноски? Не би ли трябвало да й дадем възможност поне да се опита да обучи мистър Мейкпис? Леди Пенелъпи сумтя. Аз, естествено, се възхищавам на леди Бекинхол, но не тая твърде много надежди, че дори тя е способна да предизвика подобна драстична промяна у мистър Мейкпис. По-скоро вярвам, че трябва да се намери напълно нов управител. И дори днес проведох няколко събеседвания с господа, които биха били подходящи за поста. Мекс замръзна при тази информация. Но ние вече имаме управител. Който, както всички се съгласихме, не е подходящ. Леди Пенелъпи се усмихна красиво, макар че показа доста зъби. Господата, с които се съгласих да проведа събеседване, до един имат прекрасни, изискани маниери и са ми препоръчани от някои от най-близките ми приятели. Но дали имат опит в управлението на сиропиталище? Развеселено повдигна вежда Томас. Пфу! Леди Пенелъпи махна небрежно с ръка. Убедена съм, че когато наема, бързо ще се научи. А ако е необходимо, винаги мога да наема и двама. Мис Грифс за миг завъртя нагоре очи и на Мекси се прииска да можеше да стори същото, без леди Пенелъпи да я види.
Е, поне Лейди Пенелъпи изглежда осъзнаваше огромното количество работа, което мистер Мейкпи извършеше сам самичък. Не мисля, че можем да предприемаме каквито и да било драстични промени, докато нито една от двете дами Кер, както и Лейди Хирол не са в града, каза твърдо Мекс. В крайна сметка те са първите основателки на дамското обединение. Лейди Пенелъпи се нацупи красиво и Мекс усети, че я облива облегчение. Лейди Пенелъпи трябва да беше наясно, че не би могла да действа в отсъствието на Лейди Хирол и на двете Лейди Кер, освен ако не иска да рискува да навреди непоправимо на каузата им. Мекс си отбеляза на ум, че ще трябва да пише и на трите дами, за да ги предупреди за грозящата мистер Мейкпи с опасност. В този миг Роджер погледна към тях и улови погледа на Мекс, прогонвайки от главата и всяка мисъл за дума. Той намигна и едва доловимо наклони глава в посока на терасата, която водеше към градината. Ах, виждам една скъпа приятелка, смотолеви Мекс. Бихте ли ме извинили? Мекс почти не чува спитания отговор от страна на Томас и Лейди Пенелъпи. Роджер вече се придвижваше по заобиколен път към френските прозорци. Тя също трябваше да внимава, но скоро, така скоро, щеше да бъде в обятията на любимия си. Четвърта глава. Казват, че самият крал е обявил награда за главата му, бъбреше Пинкни на следващата сутрин. Изабел погледна в огледалото на туалетката си и се загледа в камериерката си, докато тя поставяше поредната фиба в косата й. Устата й бе пресъхнала, когато попита. На призрака ли? Да, милейди. Награда за главата му. След смъртта на Мики чаровника властите явно бяха насочили яростта си към призрака на Сейнт Джайлс. Може би сега щеше да се сниши и да избягва улиците, след като ситуацията изведнъж бе станала толкова опасна. Изабел прехапа устната си. Само че въпреки краткото време, през което бе имала възможност да разговаря с него, на Изабел не и се бе сторило призрака да е от типа, който избягва опасностите. Ах, защо изобщо се притесняваше за този мъж? Единствено случайността го бе изпречила на пъти, а пък после само нейното може би твърде развито чувство за справедливост я бе накарало да го прибере от улицата и да го спаси от тълпата. Вероятно никога повече нямаше да го види. Изабел се намръщи в огледалото. Но се надявам да не го хванат, каза Пинкни, без дори да забележи изражението върху лицето на господарката си. Между веждите на момичето се образува лека бръчка, докато се опитваше да постави на мястото и една кадрица от косата на Изабел. Толкова е красив и смел. А със смъртта на Мики чаровника. Ами, скоро в Лондон няма да ни остане ни един красив разбойник. Изражението на Пинкни бе станало трагично. Това би било много жалко, сухо отвърна Изабел. Ах, забравих! Възкликна Пинкни. Тя пъхна ръка в цепката на роклята си и затършува в джоба, докато не измъкна оттам едно писмо. Това дойде за вас тази сутрин. Благодаря ти, каза Изабел и взе писмото. Достави го едно момче, а не беше по пощата, каза Пинкни. Може би е любовно писмо. Развеселена, Изабел вдигна вежди и разчупи печата. Разгъна писмото и прочете. Лейди Пенелъпи прави събеседвания с господа, които да заменят мистер Мейкпис. Изабел се намръщи и обърна писмото. Липсваше подпис и освен нейното име отвън нямаше нищо друго написано. Въпреки това обаче Изабел се досети от кого е бележката. Не е ли любовно писмо? Любопитно попита Пинкни. Хм. Не, измърмори Изабел. Когато разговаря с него последния път, този проклет мъж просто я заряза сама в стаята. Вероятно дори не би искал да я види, ако се опиташе да го предупреди или да го вразуми. И все пак, ако не пробваше още веднъж да промени мнението му, той със сигурност щеше да изгуби дума. Изабел стана и хвърли бележката в огъня, където пламъците погълнаха хартията. Имаше покана за езда за следобеда и мислеше преди това да отиде да пазарува и може би да посети някои познати. Никой от тези планове за деня не бе чак толкова важен. Те никога не бяха важни. Кажи на Джон да подготви каретата, моля те. Да, госпожо, отвърна Пинкни и побърза към вратата. Изабел изправи рамене и започна да крачи напред-назад пред камината, докато чакаше да приготвят каретата й. Този път трябваше да бъде по-твърда и да не приема отказа му. Ако се наложеше, щеше да приклещи пустия му мистер Мейкпис в собствената му спалня. Може би шокът от скандалното и поведение би обърнал нещата в нейна полза. Кракът и ритна някакъв паднал на земята предмет, който се изтърколи настрани. Изабел се наведе да го вдигне.
Беше мъничък дървен пумпел. За миг остана загледана в играчката, след което внимателно я остави на туалетката си и излезе от спалнята. На долния етаж Пинк ни завързваше връзките на шапката си. На пазар ли отиваме, миледи? Не, отново отиваме в сиропиталището, отвърна Изабел, без да обръща внимание на камериерката си, която посърна при тази новина. Моля те, кажи на Карадърс, че на туалетката ми има една играчка. Да я махне оттам. Да, миледи. Пинк ни побърза да изпълни за ръката. След още няколко минути каретата беше готова и те тръгнаха. Изабел приглади полите на смарагдовата си рокля. Беше прекалено изискана за посещение в дома и той несъмнено щеше да забележи този факт. Тя вирна брадичка. Изобщо не я интересуваше какво щеше да си помисли за нея или за облеклото и мистер Мейкпис. Самият той изглеждаше като три пъти по-стар от възрастта си. И тя смяташе да промени и това, наред с маниерите му. Не срещнаха забавене по пътя си и след по-малко от половин час каретата спря пред входа на новата сграда на дома. Харолд отвори вратичката и спусна стъпалото, за да слезе Изабел. Благодаря, каза тя и стъпи на улицата, Пинкни, която се бе унесла, докато пътуваха, потисна една прозявка и я последва. Моля те, кажи на Джон да закара каретата за дъгъла. Ще изпратя някой момче да ви повика, когато съм готова за тръгване. Изабел повдигна полите си и тръгна нагоре по предното стълбище на дома, докато Пинкни ситнеше край нея. Да почукам ли? Попита камериерката. Ако обичаш. Пинкни повдигна тежкото желязно чукало и го пусна да падне. Докато чакаха, камериерката и се суетеше с изкусно избродираните си поли и Изабел се замисли, и то не за пръв път, дали прислужницата и не я засенчваше. Вратата се отвори и пред тях се откри едно луничево лице. Изабел не можа да си спомни името на момчето, но за щастие това нямаше значение тук, просто всички момчета се кръщаваха с малкото име Джозеф, а момичетата Мери. Добър ден, Джозеф, каза тя преднамерено ведро. Тук ли е мистер Мейкпис? Той е с момичето, отвърна и момчето крайно неясно и много сериозно. Преди Изабел да успее да го попита каквото и да било друго, детето я поведе навътре в къщата. Предишният дом за злочести пеленачета и подхвърлени деца се помещаваше в висока и тясна сграда, която беше пред разпад от старост и използваните лоши строителни материали. Преди повече от година изгоря и тогава бе създадено дамското обединение в полза на дома за злочести пеленачета и подхвърлени деца, с цел да се построи ново сиропиталище. Коридорът, по който вървяха сега, беше широк и добре осветен, а гипсовите стени бяха боядисани в успокояващо кремаво. От дясната страна се намираше салона, където се посрещаха посетителите на дома и където едва предния ден Изабел се беше видяла с мистер Мейкпис. Момчето обаче продължи нататък. Право пред тях коридорът водеше към столовата, а след това към огромната кухня, като отляво имаше мраморно стълбище, по което се стигаше до горните етажи. Къщата беше обзаведена вече с всичко от първа необходимост, но Изабел реши, че и трябват и малко украшения, за да изчезне неприветливият, спартански вид, който имаше домът. Без да обели дума, момчето тръгна нагоре по стълбите и Изабел го последва с задъхващата се Пинкни по петите си. До тях долетя детски говори тихите гласове на възрастните, докато минаваха по край класните стаи на първия етаж. На втория етаж се намираха спалните, които сега, през деня, бяха празни. След тях, в края на коридора, Джозеф отвори една неотличаваща се по нищо от другите врата. Пред тях се разкри малка, но ведра стая с камина, облицована в ярко сини и бели плочки, и два големи прозореца, през които струеше светлина. По край стената имаше наредени четири детски креватчета, като само в едно от тях имаше някой. Едно мъничко детенце лежеше под снежно-белите чершафи и завивки, а тъмно-кафявите му коси бяха разпилени по възглавницата. Свито до момиченцето лежеше смешно малко куче с остра бяла козина на кафяви петна. Уинтер Мейкпис седеше на един стол край легълце, той при влизането им надигна глава. Умора бе набраздила сериозното му лице, но очите му внезапно застанаха на штрек при вида на Изабел. Леди Бекинхол, каза той с дрезгав от изтощение глас и се изправи. На какво дължа това второ ваше посещение? На чист инат. Капризно промърмори Изабел. О, моля ви, седнете обратно. Очевидно той бе прекарал нощта в грижи за болното дете. Изабел се приближи до креватчето и погледна малкото личице, докато кучето колебливо изръмжа. Какво му е?
Лицето на мистер Мейкпис беше спокойно, когато погледна към детето, но Изабел забеляза, че устните му леко се стегнаха от тревога. Тя за първи път забеляза, че горната му устна е по-широка от долната. Споменът за нещо или някой изникна, някъде в дъното на съзнанието й, но бе твърде слаб и блед. Къде ли беше виждала? Не знам, отвърна на въпроса и той. Снощи я намерих на една уличка и кученцето беше до нея. Докторът дойде да я прегледа, но не можа да ни каже нищо повече от това, че малката е недохранена и изтощена. Изабел се намръщи. Как се казва? Мистер Мейкпис поклати глава. Не иска да говори. Каза ми, че името на кучето е Додо, намеси се Джозеф. Той бе седнал от другата страна на леглото и галеше тъничката ръка на момиченцето. Мистер Мейкпис сведе глава. Извинете ме. Трябваше да кажа, че детето не иска да говори с мен. Или с който и да било възрастен. Джозеф Тинбокс обаче ми каза, че малко са си поговорили, докато бяха сами. Джозеф Тинбокс кимна с съчувствие. А нейното име е Пич Звезда. Звезда от Анго. Пич, Праскова. Б. Пехре. Мистер Мейкпис и Изабел го изгледаха изненадено, а Пинкни започна да се кикоти. Изабел я стрелна с поглед и камериерката и почти се задави, опитвайки се да потисне смеха си. Настъпи тишина, след което Изабел прочисти деликатно гърлото си. Пич ми се струва доста. Необичайно име. Джозеф се заинати. Така се казва и не бива да изменяме името. Разбира се, че ще я наричаме така, както тя иска, меко каза мистер Мейкпис. Но мисля да почакаме сама да ни каже, когато се събуди. Джозеф Тинбокс разтвори уста, несъмнено, за да продължи да спори, но в този миг момиченцето се събуди. Огледа се наоколо и очите му се разшириха в паника. След това отново ги стисна. Беше сграбчило ръката на Джозеф Тинбокс и сега отчаяно я стискаше. Мистер Мейкпис се намръщи, докато гледаше детето. Мисля, че е най-добре да отведа Лейди Бекинхол долу в салона. А ти, Джозеф Тинбокс, може да се опиташ да накараш. Пич. Да хапне малко от бульона, който донесоха по-рано за нея. Той потупа момчето по рамото, след което стана и подкани Изабел и Пинкни към вратата. След като я затвори зад себе си, той се обърна към Изабел. Извинете ме за безпорядъка, Лейди Бекинхол, каза той и тръгна към стълбището. Опасявам се, че намирането на детето обърка обичайния ни порядък. Разбирам положението, тихо отвърна Изабел, докато слизаше след него, защо според вас не иска да говори с никой друг, освен Джозеф Тинбокс. Несъмнено на него му има доверие, каза той, когато стигнаха приземния етаж. Погледна през рамо към Изабел, а изражението му бе иронично. И също така несъмнено, на мен не ми се доверява. О, но! Изабел инстинктивно понечи да му противоречи. Каквито и недостатъци да имаше, напълно очевидно бе, че мистер Мейкпис го беше грижа за децата в дома му. Тя не би могла да си го представи да нарани, което и да е от тях. Мистер Мейкпис поклати глава, докато отваряше вратата към салона. Не приемам недоверието и лично, милейди. Ако едно дете на толкова ранна възраст вече се е научило какво е недоверие, то сигурно е било зле малтретирано от възрастните около себе си. И за това би било естествено да се довери вместо това на Джозеф Тинбокс. Ах! Изабел разсеяно се отпусна на канапенцето. Мисълта, че крехкото момиченце в легълцето горе е било наказвано физически и може би дори е било бито с камшик, я ужасяваше. Тя потрепери. След това се сети как мистер Мейкпис бе поставил ръка върху рамото на момчето. Той ви е любимец, нали? Джозеф Тинбокс. Мистер Мейкпис се стегна. Аз нямам любимци. Тя повдигна едната си вежда. Беше виждала привързания поглед, с който гледаше момчето. О, но! Мистер Мейкпис тежко се отпусна на едно кресло и подпря глава на юмрука си. Изабел присви очи и се обърна към камериерката си, която бе слязла с тях. Пинкни, моля те, отиди в кухнята и помоли за някаква храна. Малко месо, сирене и хляб. И ако има някакъв плод, както и засилен чай. Няма нужда, опита се да й противоречи мистер Мейкпис. Кога ядохте за последно? Снощи, раздразнено се навъси той. В такъв случай определено има нужда, присви устни Изабел. Погледът му отново стана ироничен. Свеждам глава пред вещината ви по този въпрос. Хе-ме.
Подигравателните му думи я стоплиха, макар че усети как сърцето й се стяга от тревога, докато гледаше на болата брада по брадичката му. Дали изобщо бе спал предната нощ? Трябва да бе напълно изтощен, за да свали гарда си и да се шегува така с нея. Още една мисъл се стрелна през главата й. Определено трябва да намерим готвачка за дома, след като вече децата се настаниха в новата сграда. Нел Джонс и другите прислужнички си имат достатъчно работа и без да трябва да приготвят също и храната. Той потисна една прозявка с юмрука си. Момичетата са научени да готвят. Да, но те не могат да се грижат за всяко хранене. Освен това съм опитвала от опитите за готвене на момичетата и макар бисквитите им да са. Хм. Доста интересни, може би е добра идея да се наеме някой, който да умее да готви по-стандартни ястия, не мислите ли? Тя погледна с очакване към мистер Мейкпис, но единственият му отговор бе леко изхъркване. Проклетникът бе заспал с подпряна все още на юмрука си глава. За момент Изабел просто остана загледана в спящото му лице. Бръчките около устата му се бяха отпуснали, миглите му бяха черни и доста гъсти и ако не беше на болата му тъмна брада, щеше да прилича на момче. Брадата му придаваше леко съблазнителен вид. При тази мисъл устните на Изабел се извиха нагоре. Ха, мистер Мейкпис беше най-несъблазнителният мъж, когато някога бе срещала. Да, той прекарваше толкова голяма част от времето си в грижи за дома и за децата, че бе заспал пред нея посред бял ден. Изабел се зачуди какво и дали изобщо имаше нещо, което правеше за удоволствие, когато намереше време за себе си. Дали обичаше да чете? Може би си водеше дневник или пък му харесваше да ходи по църкви? Замисли се, но не можа да се сети за нищо друго, което този мъж може би обичаше да прави. Той бе загадка за нея. Животът му бе отдаден на саможертва и въпреки това успяваше да опази голяма част от същността си в тайна. Само да можеше. Вратата на стаята се отвори и Изабел погледна към нея, очаквайки да види Пинкни. Вместо нея на прага стоеше една дребна възрастна жена. О, простете, госпожо. Мистрес Медина, прозвуча дрезгавият от съня глас на Уинтер Мейкпис. Той не бе помръднал, но очевидно се бе събудил при отварянето на вратата. Нуждаем се от услугите ви. Дребничката жена наклони глава. Сър. Той посочи към Изабел. Лейди Бекинхол тък му ме хокаше, че нямаме добра готвачка. Изабел се навъси. Не ви хоках. Той не обърна внимание на възражението й, а продължи да говори на мистрес Медина. Можете ли да започнете веднага? Разбира се, сър. Добре. Една сюрия малки момичета, натоварени с подноси, влетяха във всекидневната, подканяни от Пинкни, която бе изгубила част от блясъка си. Чаят, милейди, каза Пинкни. Отлично, усмихна се Изабел и посочи с ръка една странична масичка. Оставете чая там и ще се храним, докато двамата с мистер Мейкпис обсъдим някои въпроси. Уинтер Мейкпис застрашително прочисти гърлото си. И какви са тези въпроси? Изабел му се усмихна решително. По какъв начин да ви помогна, за да запазите поста си? Звезда, звезда, звезда. Естествено, всички момиченца се опулиха при думите на Лейди Бекинхол. Откакто предната вечер бе намерил момиченцето, Уинтер едва ли бе спал повече от няколко минути, но въпреки това присъствието на Лейди Бекинхол му действаше странно ободряващо. Въпреки че едновременно с това и го дразнеше. Той се извърна към момичетата. Мери Уитсън, моля те да покажеш на мистрес Медина кухнята. Тя ще бъде новата ни готвачка, затова трябва да я слушаш и да й помагаш винаги, когато има нужда. А останалите от вас, момичета, доколкото знам, трябва да сте вече в класната стая. Всички провесиха рамене, но побързаха да излязат от стаята. Мери Уитсън кимна отсечено и се усмихна на мистрес Медина, преди да поведе новата готвачка към кухнята. Уинтер се извърна обратно към Лейди Бекинхол, която изглеждаше опасно привлекателна в тъмно-зелената си рокля, която придаваше на косата и махагонови отблясъци. А сега ми обяснете какво точно имате предвид. Първо яденето. Тя стана, взе една чиния и започна да я пълни с месо, сирене и хляб. Изглеждаше доста голямо количество храна за една дама. Смятам, че споровете, а ние сякаш доста спорим, се водят най-добре на пълен стомах. Той объркано се втренчи в нея. Какво бе намислила този път? Лейди Бекинхол се извърна, видя го, че се мръщи насреща и засия. Хъпнете.
Това ще ви накара да се почувствате по-добре. И с тези думи му връчи пълната чиния. Хеме, нямаше как да продължи да й се мръщи, след като тя бе толкова мила. Уинтер пое чинията и усети как в гърдите му се разлива топлинка. Не се случваше често някой друг да се грижи за него. Обикновено беше обратното. Той се прокашля и отвърна кисело. Благодаря. Без да се смути ни най-малко, тя му кимна, след което си взе малко парче сирене и резен хляб и се върна на канапенцето. Мислили ли сте да поставите нещо в онзи ъгъл? Тя махна, държейки парчето сирене, по посока на ъгъла вдясно от камината. Може би някоя статуя. Имам една прекрасна малка бяла мраморна статуетка на Щъркел и жаба. Той примигна развеселен. Щъркел. Тя кимна. И жаба. Мисля, че е римска. Или може би гръцка. Може би изобразява една от басните на Езоп. Той беше грък, нали? Така мисля. Уинтер сложи на страни чинията си и се стегна. Колкото и очарователно да е посещението ви, мисля, че е време да стигнем до основната причина за него, нали, милейди? Тя се усмихна унило. Толкова бързо ли ще почнем с спора? Усмивката й запрати стрела право в сърцето му, но той устоя и запази лицето си безизразно. Щом се налага? О, мисля, че се налага, меко каза тя. Чух, че леди Пенелъпи възнамерява да наеме нов управител за дома. Той очакваше да чуе нещо подобно, но въпреки това ударът не бе по-малко силен. Това не бе само домът на децата, беше и неговият дом. Беше го осъзнал предната нощ, когато беше спасил Пич. Да си тръгне от тук беше равносилно на това да отреже дясната си ръка. Уинтер обаче не позволи на тези болезнени емоции да си проличат по лицето му. Не, те останаха внимателно скрити, внимателно сдържани вътре в него. И как ще ми помогнете да задържа дума? Тя елегантно свира мене, макар той да забеляза, че е напрегната. Може би не само той тееше в себе си своите емоции. Ще ви науча на възпитани обноски, ще докажа, че можете да се държите също толкова изискано, колкото всяко конте, което леди Пенелъпи намери. Това е единственият начин да осуетим плановете й. Изборът и на думи го развесели и той повдигна вежди. И вие се самоопределихте за мой спасител. Защо? Защо не? Безгрижно му се усмихна тя. Напоследък установих, че имам склонност да спасявам разни джентълмени. Знаете ли, че аз помогнах на призрака на Сейнт Джайлс да избяга от полудялата тълпа преди няколко дни? Сърцето му спря. Не, не знаех. Доста смело от моя страна, не мислите ли? Устните й се извиха подигравателно при собствените й думи. Да, отвърна той, напълно сериозно. Така е. Тя погледна към него и се оказа в плен на очите му. Меките й устни потръпнаха. За какво ли си мислеше тази красива, екзотична жена? Мястото й не беше тук, в обикновената му всекидневна. Мястото й изобщо не бе в Сейнт Джайлс, нито пък в живота му. Но въпреки това Уинтер усети почти неустоимо желание да я грабне в скута си и да я целуне. Той си пое дълбоко дъх и стъпка надигналия се в него звяр. Добре тогава. Предполагам, че е най-добре да се оставя във ваши ръце. Чудесно. Тя стана рязко и без обичайната си елегантност. В такъв случай започваме утре сутрин.